сега е добре. Сега ще моля микрофон да си изгаси. Не трябва да става. Вече снимам, обаждам се на много. Я слушай сега. Проба, 1, 2, 3, проба.
Уважаеми гости, добре дошли на консултациите за създаване на обществен съвет, които инициира президентът. Още в самото начало искам да подчертая, че това е една предварителна среща и присъстващите днес тук не са състава на обществения съвет, който ще дебатираме днес заедно с вас. Затова ви благодаря, че приехте поканата ни и се отзовахте. Действително, с последните няколко дни в администрацията на президента постъпиха стотици искания и желание за включване в Обществения съвет. Затова мисля, че е важно да обясня още в самото начало кои са участниците днес в консултациите и най-вече защо те са тук на тази маса. На първо място това са част от организаторите на протестите през последният месец. Тъй като много държахме да не създаваме напрежение сред протестиращите, се обърнахме към самите с тях и ги помолихме да излучат свои представители. Искам да благодаря на господин Славчев за това, че ми изпрати имената, които да можем да поканим днес и благодаря ви, че се отзовахте на поканата. Освен тях, в България има големи групи от граждани, които през годините са се организирали в граждански организации. С течение на времето, голяма част от тези организации придобиха много сериозна експертиза в секторите, в които работят. И с един критичен поглед се опитваха да осъществяват граждански контрол върху политиките. Някои от тях обединяват в себе си повече от 100 организации, като за пример мога да дам Националната мрежа за децата. Други от тях са минали законови процедури, за да докажат своята легитимност, да докажат членския си състав, колко човека стоят зад тях. И това са организациите на хората с увреждания, синдикати и работодатели. Трети, макар и непредставителни по този начин, през последните години защитават активно интересите на своите членове и поставят активни искания, включително чрез протести. И тук би посочила както организацията на студентите, еколозите и други, които са представени днес тук. И естествено не на последно място, поканили сме експерти, социолози, политолози, каквото беше искането да има експертиза на едни такива консултации. Така че това са лицата днес, които представляват най-големите групи от хора в България. Със сигурност не всички. Но ние поемаме гаранцията, че всеки ще бъде чут, дори да не е представен лично на тази маса. Преди да започнем обаче дискусията, е важно да уточним целта на тази предварителна среща. Господин президент. Благодаря ви. Добър ден и добре дошли на всички на днешните консултации за Общественият съвет, който ще заработи към служебното правителство. Повтарям, Общественият съвет към служебното правителство, който предложих като инициатива, е в отговор на очакванията на обществото за граждански контрол над дейността на институциите. Протестите са ясен сигнал за проблемите в държавата, но не са инструмент за тяхното решаване. Исканията и идеите на гражданите в демократичната държава могат да бъдат реализирани само от институциите на демократичната държава. Затова предложих и създаването на Обществен съвет към служебното правителство като една добра възможност да зададем заедно посоката и да търсим заедно решенията. Защото президентът няма тези правомощия. Министър-председателят ги има. Той е изпълнителна власт, не президента. Настоявах днешните консултации по структурирането на Обществения съвет да се случат възможно най-скоро, за да могат протестиращите, но и не само те, да имат необходимото време да се организират и разбира се, да организират добре своето представителство, като за това след днешните консултации ще имат достатъчно време, тъй като вие вече знаете, че служебното правителство няма да се случи утре или други ден, а в следващите две седмици, вероятно. И все още сме в конституционна процедура. Търсех чуваемост за проблемите, търся ефективност, не искам да се заглуши и загуби гласа на всеки. И именно за това и стартирах тези консултации. Още в самото начало е ясно, повторихме го и ще го кажа още веднъж, че участниците в днешните консултации не са бъдещите членове на Общественият съвет. Той ще бъде свикан от служебното правителство и ще работи към служебното правителство. Проектът на правила, който е сложен на сайта за устройството и дейността на този съвет, разбира се, е днес просто една платформа за дебат. Президентът е платформа за дебат, хиляди пъти съм го казвал. Президентът иска и ще работи за това да се чуе гласа на всеки. Президентът прави консултации. Президентът представлява нацията, но решенията
се взимат от служебното правителство. Така повелява закона. Президентът не е изпълнителна власт, президентът не е и законодателна власт. И аз ще си изпълня много съвестно ангажиментите до последния човек, до последния ден да бъде чут гласа на всеки, да се структурират правилно процесите и след това всеки да си носи отговорността. Всеки, който стои днес тук на тази маса, представлява не себе си. Той представлява, от една страна има представители на протестиращите, има представители на много други граждански неправителствени организации, има представители на работодателски организации, на синдикални и други организации. В Обществения съвет ще бъдат включени представители на гражданските организации от много сектори, национално представените синдикати и работодателските организации. В зависимост от темите ще бъдат канени и изтъкнати учени, експерти и други. Днешните консултации за Обществен съвет целят да се представят основните тези, да бъде чут гласа на всеки, да се обаче и взимат първи решения по тях. Кое е възможно, кое не е възможно, кое е краткосрочно, кое е дългосрочно и как можем да подпомогнем усилията на служебното правителство още от първите дни да заработи по важните за обществото и актуални за деня теми. Общественият съвет ще бъде структуриран по теми, по секторни политики, за да има конкретни разговори и да има конкретни решения по тях. Не трябва да се допусне то да се превърне в говорилня или да се политизира. Предлагам Обществения съвет към служебното правителство, но и предлагам обществени съвети към съответните министерства на служебното правителство. Това означава, че задаваме възможност за максимално представителство както в Обществения съвет към служебното правителство, така и в обществените съвети към министерствата на служебното правителство по съответните секторни политики. Тези, които се интересуват от цената на тока, тези, които се интересуват от монополите, тези в енергетиката или в други сектори и тези, които не представляват себе си, а са легитимно избрани представители, са добре дошли в обществените съвети към съответните министерства на служебното правителство. По същият начин, екология, образование, проблеми на студентите, здравеопазване, проблеми в здравеопазването. Именно за това създаваме възможно най-богатата палитра за граждански контрол и задаване на посоката към всяко едно от министерствата на служебния кабинет. Надявам се този формат да покаже своята ефективност и, разбира се, да бъде възприет и от следващото нормално правителство, което ще дойде след служебното, легитимно избрано от народа на идващите избори. Общественият съвет се предлага да се ръководи от заместник министър-председател на служебното правителство. Общественият съвет ще бъде консултативен орган към служебното правителство, не към президента, и той ще приема становища по цялостната насока на работата на служебното правителство, по дневния му ред, по спешните задачи и като крайно решение на служебното правителство. Разбира се обаче, трябва да е ясно, че то си носи отговорността. Така е по Конституция, така и ще бъде. Служебното правителство ще си носи отговорността за действията. В деталите на всяка политика може да се влезе само на секторно ниво. Добре е всеки министър в служебния кабинет да направи секторен обществен съвет и, разбира се, той да го подпомага в работата. В тези съвети вече могат да влязат и много повече представители на заинтересованите групи в съответните секторни политики. Вчера направих обращение към парламента. Надявам се всички сте успели да го чуете. Гражданската енергия, посочих в това мое обращение днес, е много силна и тя е навсякъде. Тя може да бъде съзидателна, но посочих, че тя може да бъде и разрушителна. Това зависи от представителите на протестиращите, но зависи и от политиците, зависи и от всички нас. Това е наш общ ангажимент и на партиите, и на гражданите. Да не търсим дестабилизация, посочих много ясно вчера. Гражданите ни подадаха ръка, заявих го от най-високата трибуна пред цялата нация. Нека да я поемем, сега е време да седнем и да работим заедно, конструктивно и в диалог. Много е ясно, че има проблеми за решаване в държавата и гарантирах, че няма да се бяга от тях. Българското гражданско общество е активно, за което благодаря, привързано към демократичните ценности, за което благодаря още повече. Исканията на гражданите са насочени основно към това, институциите,
и партиите да работят ефективно и открито, посочих го вчера от парламентарната трибуна. Затова предлагам и Обществения съвет към служебното правителство. Надявам се това да бъде един ефективен инструмент. Заедно да зададем посоката и да решаваме проблемите, а гражданската енергия да се насочи в съзидателен и конструктивен подход в интерес на нацията. Посочих също вчера, че проблемите няма да се решат от днес за утре, но днес и утре ние взимаме правилни или грешни решения, които имат своя краткосрочен и дългосрочен ефект. Затова трябва да бъдем мъдри и разумни и базирани на добронамереност и диалог. Това бяха моите думи вчера и завършвам днес моето обращение към вас с молбата. Нека да съзнаваме, че ключовите думи днес за България са диалог и стабилност и нека да работим за това да гарантираме диалог и стабилност, защото иначе всички ще изгубим много. Благодаря ви още веднъж и пожелавам успех на този форум и всички, които от тук нататък ще бъдат отключени благодарение на позитивната и добронамерена енергия на всички нас, да посочваме проблемите, да търсим решения прагматично и рационално и да ги решаваме, разбира се, което може да стане с механизмите на институциите, които в момента се отварят максимално. Благодаря ви още веднъж. Благодаря, господин президент. Целите, които очертахте на днешната среща, могат да бъдат постигнати само ако вие фокусирате вашите изказвания върху проблема, който поставяте, решението, което предлагате и предложението, което имате за структурирането на Общественият съвет. Очакваме да чуем принципната ви позиция за механизмите, по които да функционира този орган, като естествено, ако имате препоръки или конкретни предложения към проекта на правила, който беше качен на сайта на президентството, бихте могли да ги изпратите в президентството и ние ще ги предоставим заедно с проекта на правила на служебното правителство, когато то бъде сформирано. През тази седмица, както ви казах, в президентството постъпиха стотици заявки за желание да се участва в Обществения съвет. И някои от тях бяха подкрепени с конкретни тези, с конкретни предложения, какво би могло да се направи и какви трябва да бъдат задачите на този съвет. Всички тези предложения ще бъдат качени на сайта на президентството, за да бъдат достъпни от една страна за институциите, към които те са насочени, и от друга страна за гражданите. По този начин ще се опитаме да създадем една публична платформа, която да ни даде представа за нагласите в обществото и за исканията, за които всеки един от нас застава с името си. В допълнение, след приключването на днешната първа среща, ще обобщим тезите ви, които изложите днес тук, и ще ги предоставим на служебното правителство и на Обществения съвет. Този формат на изразяване на позиция, в който днес ще говорим, ще ни даде възможност да сме наясно откъде тръгваме, коя е първоначалната ни точка. Както ви посочихме в поканите, които получихте, формата на изказването е в рамките на 3 минути, за да може абсолютно всеки тук да се изкаже. И тъй като водим стенографски запис на тази среща, ще ви помоля преди в момента, в който взимате думата, да се представите, за да бъде след това възможно да бъде свален стенографският запис. И тъй като днес сме се събрали преди всичко заради протестите на улицата, господин Янко Петров, заповядайте. Само микрофон, ако може. Бих делегирал правото си за изказване на Йоана Иванова, както и всички от групата, които сме. Йоана, заповядайте. Благодаря. Здравейте, казвам се Йоана Иванова. Добър ден. Честит 1 март. Аз искам да започна първо с това, че недоумявам поради каква причина медиите не бяха допуснати до тази среща, която се радва на висок обществен интерес. И според нас трябва да се радва и на такъв висока прозрачност. Това, както и правилата за устройство и дейността на Обществения съвет към служебното правителство, което е в проект, са само една от причините, поради които не искам да изчетем една декларация. В момента България се намира в извънредна ситуация. Според член 64 алинея 2 от Конституцията на Република България, това означава, че Народното събрание не може да бъде разпуснато. Този орган трябва да продължи своето функциониране под формата на програмен кабинет, който да работи в тясно съдействие с Обществен съвет. Според нас Обществен съвет трябва да бъде съставен от експерти в различни сфери, представители на браншовите организации и граждани. Обществен съвет трябва да се раздели на сектори и всеки тесен специалист да отговаря за своята област на компетенции.
Председателят на Обществения съвет се избира от неговите членове. В Обществения съвет могат да влизат хора, необвързани с политически партии на прехода. Задължително досието на всеки един участник трябва да бъде обществено достъпно. Да се проведе кампания за информиране на широката общественост за кандидатите. Всеки регион може да намира свой представител за участник в Обществения съвет. Участниците в съвета не трябва да са повече от 35. Общественият съвет се създава като проводник на гражданските цели и съществува допълното изпълнение на приетата от него програма. Общественият съвет може да бъде подпомаган от гражданите на Република България чрез вкарването на предложения по сектори. Експертите от Обществения съвет трябва да обсъдят и развият изпратените от гражданите предложения. Потокът на информация може да бъде канализиран чрез интернет платформа, която да дава възможност за селектиране на предложенията, тяхното обсъждане и гласуване от гражданите. От всеки сектор трябва да се излучи едно предложение, което да стане тема за дискусия и развитие в Обществения съвет и програмния кабинет. Ние тук присъстващите граждани от протестите категорично заявяваме, че не сме удовлетворени от реакцията на политическата класа предвид създалата ситуация. За пореден път народът на България е манипулиран с цел запазване на статуквото на монополите и политическия живот на страната. Нашите искания остават същите както до сега. Относно монополите, тези искания вие вече ги знаете. Промяна на изборния закон, мажоритарен вот, отзоваване на народни представители, носене на съдебна отговорност, 50% гражданско участие в държавните регулаторни органи, като КЗК, КЗП, ДКЕВР, Комисия за финансов надзор и Българска национална банка. Към точка 1 и 3, относно изискванията на Европейския съюз и българските граждани за реформи в съдебната система, ние разширяваме нашите искания и настояваме за отделянето на съдебната система от политическата. Към краткосрочни мерки в полза на всички граждани настояваме да бъдат премахнати думите и банките от член 417.2 на ГПК. Официално обявеният от президентството формат на Обществения съвет не отговаря на нашите виждания, на вижданията на гражданите. Ние категорично заставаме против председател на Обществения съвет да бъде вицепремиерът. Вицепремиерът като председател да определя членовете на Обществения съвет. Създаването на служебно правителство с ограничени функции, целящо запазване на статуквото. Нямаме моралното право да останем в така конфигурирането Обществен съвет. Още повече да седим на една маса с определени личности, срещу които ние се борим. Настояваме нашите искания да се изпълнят. Благодаря за вниманието. Благодаря ви. Това е позицията, която е представена от името на всички. Правилно ли разбирам? Обръщането ми е към всички. Здравейте от мен, Ангел Славчев. Само имам едно процедурно предложение. Ако може първо да си изкажат гражданите от протестите, синдикатите, т.е. да следваме някаква поредност. Да, именно за това сте подредени така, както сте наредени. Всеки ще взима думата един след друг. Затова дадах в началото възможността на господин Янко Петров. Само по отношение на процедурния въпрос, който поставихте в самото начало, да отбележа, че е дадена максимална публичност. В момента се излъчва онлайн на сайта на президентството и от Българска национална телевизия на сайта на Българска национална телевизия. Така че имаме максимална публичност на това, което в момента се случва. И именно това посочих преди 3 дни, че заседанията на Обществения съвет, както и констатацията му, ще се излъчват онлайн. Така че обещано, изпълнено. Това е. Добре, в такъв случай от гражданите всички ли подкрепяте тази позиция или продължаваме? Господин Димитров, господин Димитров, процедура на въпрос ли имате? Благодаря. Уважаеми господин президент, уважаеми дами и господа, аз смятам, че днешният формат е грешен. Тая среща, тая сбирка няма да доведе до нищо сериозно и нищо решаващо, от което има нужда България. Според мен и според нашата организация трябва да бъдат направени консултации с представителните организации, тези, които представляват някого и тези, които са на улицата. Свободни ездачи, които още повече пък имат, както беше казано вече, изцяло съм съгласен, определена вина за насаждането на подобни модели на развитие на България в икономически план, които сега стоят на масата срещу мене, аз също не мога да седна и да продължа да говоря за бъдещето на България с тях. Трябва да стане ясно, че и икономическата и социална политика на България трябва да бъде променена радикално. Това искат хората. И ако ние не разберем това и не вплетем в общи усилия хората, които протестират, представителните организации, които могат да носят отговорност, тук става дума за такава представителност. Всичко останало са свободни граждани, които могат наистина да събират тук и там и да представляват своите идеи в университети, в центрове за изследвания, в Институти за пазарна економика и какви други общности.
но не и в този формат, който търси бъдещето на България. Това е нашата позиция, конкретните наши предложения сме ги разпространили и се надявам, в тях има конкретика, много голяма конкретика, и се надявам, уважаеми господин президент, че ще намерим начин и формат Обществения съвет, за който говорите, да бъде наистина представителен и легитимен, но не това, което тук виждаме и не което сте ни предложили в тези правила. Те наистина са така предмет, би трябвало да бъдат предмет на една сериозна разработка с представителните организации и хората, които са на улицата. Това е нашата позиция. Аз наистина също не мога да остана повече в този формат. Ще ви връча нашите искания и смятам, че имам ясно основание да се оттегля. Благодаря. Господин президент, народа наистина възлага големи очаквания към вас и смятам, че този път наистина ще се застане за тисканията, които са чисто граждански. Както виждате, ние говориме с факти, фактите са едни. България остана на дъното през тези 23 години. Системата е изчерпана. От тук нататък вярваме, че това нещо ще се промени по демократичен път. От Германия, смисъл, свързахме се с хората, които живеят в Германия, определено 100 000 от тях подкрепят мажоритарния модел на избори в България. И единственото, което запали страната след монополите, което надгради в случая исканията и консолидира тълпата, както някои хора я наричат, ние наричаме народ, това е наистина възможността веднъж след толкова години наистина да имаме честни избори и да гласуваме за определени личности, а не за определени цветове. Много ви благодаря за срещата. Предполагам, че ще се съобразите с идеите относно Обществения съвет и ще седнем на масата по легитимен начин. Господин? Аз само ви благодаря и да ви кажа, че като президент ще спазвам Конституцията, в която много ясно е написано каква е ролята на президента. Нека да не се бърка президента с парламента, с правителството и с изпълнителната власт. Разчитайте на мен, че гласът на всеки ще бъде чут, но институциите единствено и само в тяхната съвкупност могат да решават проблемите. Така че това беше ролята. Затова ние сме казали консултации. Идвате, казвате, ще бъдете чути, но институциите, разбира се, ще носят отговорността и ще взимат решение. Благодаря ви. Довиждане. Всичко добро. Довиждане. Благодаря ви. Да, мерси много. Благодаря ви. За Мартеничка. Така, кой още ще се тръгва? Довиждане. Благодаря. Благодаря ви още веднъж. Довиждане. Всичко добро. Довиждане. Продължаваме. Благодаря за представената декларация. Наистина съжалявам, че напускащите залата няма да могат да чуят тезите и на останалите представители около масата, но нека да продължим с изказванията. Заповядайте. Добър ден, казвам се Мариана Христова. Представител съм и на още протестиращи отвън и понеже там имаме доста детайли. И само за секунда, извинявам се, че ви прекъсвам, просто да добавя, пропуснала съм, че и канал 3 също излъчва директно. Извинете ме, заповядайте. Тъй като има още протестиращи и има доста дълги години протестиращи, преди и ние да си тръгнем поради изброени причини, искам да ви отправя следващото, надяваме се, разумно предложение, което да стане тема на дебат между улицата, хората, които така или иначе сме били в и друг път на улицата и сме водили такива преговори. Въпросът е да има добро желание и бърза реакция. За да гарантирате на гражданите на този етап, че ще има някакво положително развитие от тази криза, първото най-важно нещо е да им се гарантира справедливи и честни избори. Извинете ме, този изборен кодекс, който имаме в момента, не обслужва интересите на гражданите. Гражданите вътре в него не са равнопоставени. Това, което мога да ви предложа от името на... Ние сме гражданска инициатива против проучването и добива на шистов газ по метода хидравлично разбиване. Гражданско сдружение за защита на науката. Национална мрежа на родителите. България свободна от ГМО. Студентска инициатива срещу урязване на държавното финансиране. Коалиция за климата. Коалиция за да остане природа в България. Ние сме се обединили около едни общи искания,
които биха могли да бъдат извършени сега в рамките на този работещ все още парламент, които искаме да допълним с максимално бърза и оперативна работа. Този парламент да не бъде разпускан. Веднага да се седне на преговори с гражданите, изборния кодекс да бъде преразгледан, като вътре се заложат премахване на минималните прагове, да се организират преференциални листи за всички партии и за свободните кандидати, да се премахнат за участие на гражданите финансовите условия, да се подсигури задължителен, свободен и равнопоставен безплатен достъп до медиите на гражданите, които да могат да представят своите искания. Освен това, да се означи във всички други телевизии предизборните и преизяви да се означат с платено, когато става въпрос за ролята на партиите. Имаме доста предложения. Нещата могат да се направят на масата на преговорите при добро желание и максимална оперативност. Дори този кабинет, този проект, който разискваме в момента, отстъпва по спешност на тази задача, защото имаме едни срокове, които ни притискат. Има един срок, който е 12 март. Всички знаят, че това е след няколко дена. Ако вие покажете добро желание, седнете на една маса с гражданите и им осигурите равнопоставено участие в следващите избори, без да има дискриминация, тогава вече може да се смята, че ние сме направили нещо. Останалото е само добри пожелания. Губене на време. Ако имате желание да направите това нещо, време е да го декларирате сега, за да го чуят хората от улицата. И да започнем с по-различен формат. Първото нещо, което да се обсъди, е изборния кодекс в максимална бързина, в максимално кратки срокове. Когато това нещо устройва гражданите, тогава вече можем да говорим за конкретни проблеми в различни сфери. Дайте да строим нещата по спешност. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Христова. Госпожо Христова, мога ли да ви помоля да ги оставите в писмен вид това, което в момента прочетохте, ако имате възможност? Аз лично бих ви предложила този писмен вид да постъпи по-късно, след като седнем наистина, за да чуем какво искат хората от улицата, да може на тези хора да стане ясно, говорим за масите отвън, какво означава преференциална листа, как ще бъде организиран този мажоритарен вод, защото в рамките на преференциалната листа имаме мажоритарен вод, който може да се, това е тяхното искане, без да се пипа в Конституцията в момента или да се правят такива поправки, които могат да се правят в рамките на това Народно събрание. Това нещо да бъде извършено бързо, оперативно, без да се разхищават повече средства на държавата, защото тези хора, които са на улицата, със всеки изминал ден нашата бедна България губи, освен всичко друго, и много пари. Разберете, че иначе не е начина да продължаваме да си говорим. Ние много години сме говорили в различни теми. Гражданите, както знаете, взимаме участие в много комисии, потупват ни по гърба и ни казват да, добре, всичко хубаво. До тук нищо не се е променило. Ако действително имате желание за промяна, това нещо може да бъде изразено единствено и само по този начин. Аз съм ви предоставила декларацията, в която ние сме ви дали. В нея има изисквания за гарантирано право и интерес на гражданите да обжалват пред съда всички решения и въпроси от обществен интерес, с изключение на тези, които са забранени. Защото има въпроси от национална сигурност. Гарантирана възможност на гражданите да търсят отговорност за престъпления по служба, за да сезират органите, включително чрез обществен обвинител. Искаме право на гражданите за пряко сезиране на Конституционния съд, когато са нарушени техните права. Право за отзоваване на депутати. Действително сте ни предоставили тази декларация, да. Не е необходимо да изчитаме сега изцяло. Тъй като нашите хора отвън на улицата гледат, може би е добре да чуят, защото съгласете се, че тези формулировки, които касаят изборния закон, изборния кодекс,
те не винаги са ясни на гражданите. Трябва да им е ясно, че това не е добър вид. Днес поканихме представители на гражданите, за да можем да чуем това, какво искат тези хора, които в момента са събрани отвън. Наистина ще ви помоля малко по-бързо, да следваме формата. Значи, гражданите, това, което наблюдавате, отново същата схема. Госпожо, мога ли да ви попитам? Извинете, че ви... Първо аз гарантирах като президент, че всички документи, които оставяте декларации, вашия глас ще бъде чут, той ще бъде сложен на сайта. Надявам се да сте прочели конституцията във вашите искания, защото аз декларирах като президент, че ще спазвам конституцията. Абсолютно. Още повече посочих, че това, което в момента ни помага, са законите и правовия ред. Нищо друго. Ситуацията, в която се намираме. Помолих да се дадат решения, ако вие каквото и ни оставите в писмен вид, то ще бъде сложено на сайта, за да могат хората все пак да си дадат сметката. Решение ли е това, или са просто едни декларации. По-важното е друго. Да разберем, че гражданското общество в България е навсякъде. Аз съм избран от 2 милиона българи директно, пряко. Чудесно. Които считам, че представлявам, защото те си дали гласа за мен и смятам да служа. Гражданското общество е в партиите. Гражданското общество е в много организации. Когато един гражданин излезе и си даде вота за една политическа партия, той по този начин показва своя съзнателен акт на гражданска позиция. Прочетах вашата програма, подкрепям ви. Много ви моля и се обръщам към всички. Нека да е наясно, че силата на гражданското общество в това, че то е навсякъде. То не може да бъде монополизирано, то е навсякъде. И ролята на президента от тази гледна точка също е да даде възможност на всички, легитимно избрани, всички, които имат мнение, които имат решение. По конституция президента има приемна, заповядайте долу, дайте също мнение и решение. Но по правилата и по конституцията, по-малко декларации, повече конкретика и нека заедно си бъдем полезни в една ситуация, в която само законите и конституцията и разума ще ни движат напред. Точно заради това предложенията са конкретни. В момента правата на гражданите, конституционно гарантирано право на живот, са нарушени. Извинете, но хората на улицата са гладни. В момента тези граждани не са равнопоставени с партиите, а имат проблем и партиите не ги представляват. Това, което вие сте длъжни да подсигурите на тези граждани, е адекватно представителство на този етап. Това може да стане единствено и само с изборния кодекс и някакви дребни поправки в Конституцията, ако се налага, тогава, когато седнем на масата и преговаряме с експертите. Добре, госпожо Христова, разбирам, че всъщност основната насока на вашите искания са свързани с изборния кодекс и с системата. Не само, ние имаме и това, проблеми, които са и в регионите, и в участъците. И това, което сте изброили, да, в своята декларация. Действително, идеята на тази среща днес е да видим кои са всички проблеми да бъдат сложени на масата и след това вече секторно да се работи по тях. Защото изборният кодекс, мисля, че тук не е формата изцяло да влизаме в детайлите му, за да го коментираме. Определено. Но при всяко едно положение, извинявам, но има регламент и моля да се спазва. Да, благодаря ви за тази позиция. Минаваме към следващата теза. Господин Огнян Минчев, много бързо стигнахме до вас. Благодаря ви. Мисля, че предложението, с което започнахме срещата, да се направи разлика между представителите, които представляват големи организирани корпоративни групи от граждани от една страна, и експертите и представителите на неправителствените аналитични организации от друга страна да бъдат функционално разделени, защото те вършат различна работа. Мисля, че това предложение е удачно. Ние и сега, говоря като представител на неправителствена организация, която споделя с обществото определена експертиза, ние и сега имаме възможността, имаме достъпа да предлагаме на гражданите своята експертиза. По никакъв начин няма да откажем да я предоставяме по един институционализиран, организиран начин и на служебното правителство, и на всички други функциониращи институции на държавата. Наистина обаче трябва да бъде направено едно разграничение, защото в условията, в които няма да функционира парламента, ще бъде полезно за служебното правителство, за неговата стабилност и за неговата представителност, да има консултациите и да има един договорен консултативен механизъм с основните корпоративни групи в страната, за да може неговите решения да бъдат споделени от тези групи и от техните ръководства.
Това обаче означава също така синдикати, работодатели и всички други основни групи, корпоративни групи в обществото да бъдат адекватно представени. Това не означава един представител на синдикатите или един представител на работодателите да монополизира мненията и позициите на хората, които са членове, някои от тях са стотици хиляди. Тъй като аз лично не смятам, че в този формат трябва да говоря много дълго, тук има хора, които биха могли да ни кажат много по-важни неща относно структурата на този съвет, ще приключа с това, като подчертая още веднъж, че начинът по който господин президентът и представителите на служебното правителство считат за възможен и необходим да се обърнат към нас да предоставим своята експертиза, ще бъде начинът, с който ние ще се съгласим да го направим. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Минчев. Българският лекарски съюз също издигна искания в последните дни. Добро вечер, заповядайте. Благодаря, уважаеми господин президент, уважаеми дами и господа, членове на консултативния съвет. Ние приехме точно така вашето искане, че това е предварителен консултативен съвет, който ще утвърди бъдещата дейност на обществения съвет. Затова започвам с втората част от вашето писмо относно структурата, устройството на този обществен съвет. Прави бяха хората преди малко, че този обществен съвет и неговото обсъждане нямаше да го има, ако те не бяха на улицата. Така че неминуемо всички ние трябва да се съобразим с това и моето и мнението на моите колеги е, че този обществен съвет е добре, ако се структурира 50% поне да е от представителите на гражданите, мисля, че и те това искат, и другата половина от обществени, професионални, съсловни и така нататък структури и организации. В никакъв случай не може председателя на този съвет да определя неговите членове. Те се определят по съответния ред от съответните структури. И приемаме изцяло вашето предложение за такъв съвет към всяко министерство. Дори бяхме стигнали малко по-далеч да са надзорни съвети, които да имат право на вето върху неправомерни решения на съответните институции, въобще да не виждат бял свят. Но мисля, че по този правилник, по устройството на съвета, ще имаме наистина няколко дни. Ние ще се постараем да изпратим всички наши забележки и конкретно, така както тълкувам аз вашето писмо, проблем и спешна мярка за решаване. Поне това прочетах. Сме приготвили един материал. Спешна проблем в момента сериозен е това, че здравната система е в състояние на административен, правов и финансов хаос, генериран от ръководството на НЗОК и най-вече от управителя и доктор Пламен Цеков, поради некомпетентност, липса на диалог и изпълнение на лични поръчки от министъра в оставка Симеон Дянков. Мярка. Народното събрание да освободи спешно управителя на НЗОК доктор Пламен Цеков заради едноличните му неправомерни действия при определяне на бюджетите на болниците и други изпълнители на медицинска помощ за нарушаване на постигнатите договорености с БЛС. Да се избере компетентно лице, познаващо отлично системата, което е в състояние да навлезе веднага в проблематиката и предприеме бързи мерки за стабилизиране на системата, като се гарантира защита от политическа намеса в дейността му. Касата трябва да бъде независима институция при всички случаи. Не изискваме това от президентството, но молим за вашата намеса за организиране на срещи с партийни ръководители, с председателството на Народното събрание, с оглед решаване на този изключително тежък проблем. Неотложни мерки също така и проблем са некомпетентността на надзорния съвет на НЗОК, който носи солидарна вина с управителя за серията незаконни и неправомерни действия, както и за управленско бездействие и некомпетентност. Мерките са спешна смяна на членовете на надзорния съвет, които са от квотата на държавата, и преоценка от останалите организации и дейността на представителите им в съвет. Създаване на обществен или по-скоро на експертен съвет към НЗОК
за подпомагане и контрол дейността на Касата. Нарушено е договорното начало, издадени неадекватни нормативни актове, инициирани от НЗОК и МЗ, блокиращи системата. Мерките са предложения на Надзорния съвет до МЗ по инициатива на управителя за отмяна на методиките, остойностяване и заплащане за регулация в извънболнична и болнична помощ, приемане горепосочените промени от МЗ, промяна в наредба 40, за връщане на финансиране ваксини и асистирана репродукция в НЗОК, спешни срещи между БЛСМЗ и НЗОК за изчистване на възникнали проблеми и решението им с нормативни актове. Прозрачна лекарствена политика. Тук съкращавам текстовете, да не ставам досаден. Определяне на изцяло експертен състав, съгласувано с БЛС и Български фармацевтичен съюз при назначаване на Националния съвет за цени и реимбурсиране. Тежък проблем, както знаете, лекарствата и лекарствоснабдяване и цените на лекарства. Изтичането на кадри в чужбина също тежък проблем. Доктор Ричанов, моля ви да се придържа така. Приключвам. Спешни промени в наредбата за специализация. Предлагаме и средносрочни и дългосрочни мерки, като поетапна демонополизация на НЗОК, нещо изключително важно. Разбира се, ще ви връча материала. Последно изречение, упълномощен съм от 38 граждански организации, които вчера са се обединили, да връча също техния материал. Няма да го чета, просто ще ви го връча и ще ви помоля да ме извините, но имам след малко среща с друга важна държавна институция. Не е жест моето тръгване, какъвто и да било. Просто ви моля да ме извините всички. Благодаря. Благодаря ви, доктор Ричанов. Освен конкретните предложения в сферата на здравеопазването, които ще ви помоля действително да ни оставите, ще разчитаме да ни изпратите и предложенията си за това как виждате структурата на Обществения съвет, защото това, което предлагате, действително много внимателно ще ви помоля да го структурирате и да ни го представите. Този съвет трябва да е представителен, което Обществения съвет, което означава, че в него трябва да бъдат представени големи групи от граждани. Как да структурираме тези големи групи от граждани, които да бъдат представени в съвета? Това е трудната задача, над която всички ние трябва да мислим. Благодаря ви. Приемам. Асен Георгиев, представител на пациентските организации и сдружения. Здравейте, господин президент, господа участници. Аз ще се огранича за разлика от доктор Райчинов. Няма да засягаме законодателната власт, а единствено двата проблема. Единият е ситуацията в България и другия е компетентност на служебното правителство или начина, по който би могло наистина да свърши някаква работа. Преди всичко искам да засегна, няма начин да не взема отношение към това какво е причини всички тия протести, тъй като имат общо начало протестите на тези хора, които напуснаха, на Лекарския съюз и много-много други. Горе-долу за по-накратко ще ви кажа, това са три неща, които наблюдавам в практиката. Аз се занимавам с здравеопазване от 6 години и съм непрекъснато занимавам с това съм. Бих го нарекал първото, което е монополите и последиците от тях и липсата на контрол. Второто е, бих го нарекал финансови практики и последиците от тях и на първо място от тъмната страна на финансовата стабилност. На трето място имам нещо много важно. Имитацията на дейности и диалози и последиците от това. Това последното е наистина, което катализира протестите. Надявам се за напред това да не се получава. То е изключително вредно. За пример, много дам много структури, като този обществен съвет. До сега също има много структури, особено за здравеопазването. Примерно има един обществен съвет от правата на пациента, който от януаря миналата година просто не съществува. Той е законово предвиден. Мога да ми запомня и по-голяма структура. Това е този икономически и социален съвет. Не знам дали знаете дали действи и какво прави той. Специално в сферата на здравеопазването организациите се срещаме много често. И може би през един два месеца правим общи заседания и общи идеи, предложения за решения. Пациентските организации лично до сега над стотици предложения по нормативни актове, примерно, сме изпращали. Никога не е взимано предвид това. Наистина се уморихме да ги пишем тези неща. Просто ще припомня дори, че предното заседание, което беше тук, това е по националния консенсус за здравеопазване, на практика беше една среща без последици, а дори без замисъл според мен.
Така. Ограничавайки се в правомощите на президента, бих препоръчал няколко неща. Това, което непосредствено би могло правомощите на президента, не забравяме, че това не е способно назначаването на служебно правителство, но вие промените в това правителство в последствие, ако са компетентност на президента. Най-първо, наблюден си ми някакси, че в обществото има такава представа, дори в министри съм го срещал, че служебно правителство има само една задача, да ми викат кабинет погрешно, да проведе избори. Регламент има 3 минути. Има се още няколко секунди. Да. Ще го прочетете ли това, което съм го написал? Да, мисля, че говоря смислени неща. Каем 30 секунди. Президента да препоръча на съдебното правителство. Първо, създаване на обществен съвет към Министерския съвет. В никакъв случай думата консултативен да не се използва в тези правила. Такива консултативни има много. Второ, възприемане на практиката Министерския съвет да определя представител на Обществения съвет за представител на държавата във всички органи и комисии, предвиждащи такива. В здравеопазване това са много. Надзорен съвет на здравна каса, комисия по етика, по лекарствата, комисия по трансплантацията, по Националния съвет по цени и реимбурсиране на лекарства. Просто представител на държавата да бъде, поне един, да бъде представител от този Обществен съвет. Да поеме задължение да разгледа предложени от Обществения съвет предложения за отмяна на неправилни, незаконосъобразни актове на министри, ръководители на други структури. Участие на представител на Обществения съвет за сняването на правителството. Така, президента също така да се използва пък непосредствените правомощия да дава задачи на този съвет, икономически и социален съвет, и да определи представители в Комисия за защита от дискриминация. Там го определяте непосредствено. Ще ви дадем доста по-разширени предложения, като ги съгласуваме всички пациентски организации. Аз съм представител на всички тях. Благодаря ви, господин Георгиев. Ще ги очакваме. А сега още една организация, която беше изключително активна в последните години. Ангел Георгиев, Националното представителство на студентските съвети. Уважаеми господин президент, уважаеми дами и господа, от името на студентската общност, студентите и младите хора, и не на последно място, а по-точно на първо, студентите като граждани и представители на гражданското общество, ние подкрепяме така изказаните конструктивни искания от представителите на другите граждани, които също протестират. Ние изразихме своята форма на изразихме и гражданска позиция под формата на протест, който беше иницииран в неделя. И смятаме, че решенията от тук нататък трябва да се взимат с доста широко гражданско участие. И с представители на нашата организация и представители на студенти и млади хора. Набелязали сме, обединили сме с студентската общност около някои конкретни предложения. Те са доста фундаментални и не смятам, че биха могли да се решат в рамките на няколко месеца, но са основополагащи за бъдещето на висшето образование и науката в страната. Аз ще отбележа само основните пунктове. Ние сме предложили под тях, ще ги получите в писмен вид, конкретни предложения за бързи мерки, които трябва да се вземат. Но тъй като няма време за толкова конкретни неща, ще ви информирам само за основните мерки. А именно, изцяло нов закон за висше образование, изготвен с широко студентско участие. Засилване ролята на студентските съвети при управлението на висшите училища чрез увеличаване и подобряване на ефективността на студентското представителство във всички органи за управление и вземане на решения във висшите училища. Размера на таксите за обучение да бъде съобразен с икономическата обстановка, реалните доходи на гражданите и качеството на висше образование. Настояваме широко младежко участие и граждански контрол във всички форми на упражняване на законодателна и изпълнителна власт в страната. Повишаване на качеството на образованието и стимулиране на неформалното учене. Укрепване връзките между институциите за образование, обучение и бизнеса. Поставяне на образованието и науката на приоритетно място в държавната политика през новия програмен период. В съответствие с новата оперативна програма наука и образование за интелигентен растеж и стратегия Европа 2020. Държавна политика насочена към младите хора
и към висшето образование. Това са основни моменти, които ние сме развили. И последно, не на последно място, парите от брутния вътрешен продукт, отпуснати за висше образование, конкретно и наука, са твърде малко и са на последно място в Европа. Издръжката на един студент е по-малка от издръжката на един ученик. Това нещо е, ако искате да го формулирам така, като една от най-спешните мерки, които трябва да се вземат, може би от програмния кабинет. Благодаря. Благодаря ви, господин Георгиев. Всички сме съгласни, че гражданите трябва да участват в управлението. Въпросът е да намерим подходящата форма, под което това нещо да стане. А сега възрастните хора, макар и не толкова активни на улицата, представляват една съществена и все по-нарастваща част от българското общество. Така че, господин Русанов, заповядайте, Национален комитет по проблемите на възрастните хора. Искам първо да благодаря на домакините на тази среща и лично на президента, че в това тревожна обстановка той избра този верен път за консолидиране на обществото. И също така се чувстваме задължени да се обърнем с уважение към младите наши деца и внуци, които избраха пътя на уличния протест, прерасна в бунт на ощетените и ограбените. Ние извървяхме този път през зимата на 2006 и 2007 година, пенсионерите, когато в продължение на 3 месеца, всеки четвъртък в цялата страна провеждахме митинги. Тогава правителството ние бехме разбрани от управляващите. Седнахме на маса на преговорите конкретно. Нашите искания беха признати за основателни, справедливи. Разкриха се възможностите и след което се проведаха ускорени действия от правителството и Народното събрание, в резултат на което нашите трудови пенсии за осигурителен стаж и възраст нараснаха с 80%, а минималните пенсии повече от два пъти. Правителството това отприщи пътят за доверие. Но това правителство спусна бариерата и замрази пенсиите. Ние се въздържахме от национални протести за увеличение на пенсиите, защото при влошаващо се състояние на нашите деца и внуци, сега това може да се изопачи от управляващи като противопоставен поколеният. Какви са нашите конкретни искания и предложения? Първо, да се възстанови практиката от предишното правителство за увеличение на пенсиите. И то още от тази година. Бюджетът на общественото осигуряване е самостоятелен и основан и основно се пълни от пенсионно-осигурителните вноски. Ние имаме схема как да се използват тия пенсионно-осигурителни вноски, а не да се замразяват, ще ви кажа, милиарди пенсионерски левчета. Можем да прибавим да се изпълнат обещанията на ГЕРБ по неизпълненото увеличение до 40% на вдовишката добавка. Както и добавка. Господин Русанов, моля ви да се ориентирате към приключване, а конкретните предложения можете да ни ги предоставите. Нашето второ предложение е да се преструктурира кой е социално осигуряване, като се отдел социалните дейности остане кодекс за пенсионно осигуряване. Третото наше предложение е да се подготви и приеме закон за възрастните хора, в който да се осъществят принципите на Организация на Обединените нации за независимост. Господин Русанов, благодаря ви. А бихте ли ми казали какво е вашето предложение по отношение на Обществения съвет? В Обществения съвет да се включат представители по възможност и експерти от различни групи.
професионални, социални и възрастови. Същия той не може да изпълнява, по наше мнение, контролни функции, но може да бъде един добронамерен коректив с право, законно право, при необходимост да сигнализира в прокуратурата и бъдат разглеждани като законни тия сигнали. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Русанов. След вас е представителят на Националния съвет за хората с увреждания, госпожа Елка Тодорова. Заповядайте. Благодаря ви. Уважаеми господин президент, уважаеми дами и господа, като представител на неправителствените организации в Националния съвет за интеграция на хората с увреждания, декларирам от името на 130 000 граждани, хора с увреждания, че подкрепяме гражданските протести, които са свързани с монополите в страната, и нашите членове реално са едни от най-бедните и най-уязвимите социални групи. Хората с увреждания са изолирани от общественото развитие, като наличните дискриминационни практики и липсата на ясна институционална и секторна политика създадоха през последните години условия за 95% безработица сред хората с увреждания, което е и далеч под линията на бедността, като те като цяло доходите, които имат, са далеч под линията на бедността. Да, има в закона заложени средства, които са предназначени за дадени стимули, за дадени помощи, които са крайно недостатъчни. Не може за животоспасяващи лекарства, например, да се отделят по 12 лева месечно на човек с увреждане, а всички знаем, например, за необходимите лекарства, които трябва да се купуват за една хипертония и едно болно сърце, се дават не по-малко от 100 лева. В основната си част се пренебрегват нашите становища и предложения за решаване на изключително важни проблеми за формирането на правилна и всеобхватна политика по отношение на хората с увреждания. Настояваме за неотложни мерки в социалната сфера, които да стабилизират функциониращите системи. Основно, първото ни искане, за което ние настояваме, това е да се адаптира законодателството в държавата в съответствие с разпоредбите на Конвенцията за хората с увреждания на ООН, защото практиката показва, че през всичките тези години постоянната промяна на парче на нормативната уредба не води до подобряване на положението на хората с увреждания. Знаем, че това е дълъг процес, но това е пътя. Преглед на законодателството и набелязване на конкретни мерки по стратегиите и плановете и най-вече финансиране, обезпечаване на финансова обезпеченост на всички мерки, които ще бъдат необходими за изпълнението на конвенцията. Втора точка, която настояваме, това е да се определи наблюдаващия орган по конвенцията на хората с увреждания, т.е. мониториращия орган. Създаване на такива механизми, които да гарантират координация на политиките, институциите и контрол върху тяхното изпълнение. Защото проблемите на хората с увреждания имат мултидисциплинарен характер. В различните министерства политиките са разсредоточени, но няма координиращия механизъм, няма контролиращия механизъм. Тоест политиките не са в едно цяло. Тук наистина са необходими спешни мерки, за да се задвижи целият процес на равни шансове за достъп до образование и информация, особено с приоритет на децата с специфични образователни потребности, достъп до архитектурна среда. По тези показатели ние сме на последно място в страните от Европейския съюз. Достъп до заетост и професионално обучение, достъп до всички други сфери в областта на хората с увреждания. Това са национално значими проблеми, с решаването на които ще се подобрят като цяло възможностите на хората с увреждания и искрено вярваме, че в бъдещите обществени съвети, които ще се сформират и към служебното правителство, и към министерствата, ние ще бъдем включени като представители от национално правителствения сектор на хората с увреждания, като
по структурата на Обществения съвет ще внесем допълнително нашите предложения, които предварително трябва съответно да обобщим в организациите, членове на Националния съвет за интеграция на хората с увреждания. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Тодорова. Може ли да ви помоля да върнете темата, да припомните за какво ставаше въпрос за служебното правителство и за Обществения съвет? Говорим за проблеми, които ги знаем от години, не е въпрос да ги обсъждаме. Основните проблеми на обществото, всеки тук има право да изкаже своята теза за това, кои са основните проблеми, как вижда тяхното решаване и как да се структурира Обществения съвет. Това призовахме в кратко 3-минутно изказване. Дани Колева, Национална мрежа за децата. Уважаеми господин президент, уважаеми дами и уважаеми дами и господа, боя се, че във връзка с последния коментар, аз също може би ще рискувам да ви отекча, тъй като и ние сме разбрали писмото на господин президента като възможност за представяне на ключовите проблеми и нашите виждания в сферата, в която работим. Национална мрежа за децата е мрежа на 111 неправителствени организации и граждански, които работят директно с деца и семейства в цялата страна. Осъзнавам, че всъщност времето е ограничено. Зная, че всъщност очакванията на гражданите и на всички нас по отношение на това как и какво ще се случва тук нататък с тези обществени съвети, ще се опитам съвсем накратко да кажа няколко основни проблеми и приоритетно наши предложения, както и наши наблюдения и виждания по отношение на темата на деня, именно гражданското участие и контрола. Децата, както вече чухме и с другите сфери, като хората с увреждания, всъщност са наистина една от уязвимите групи, която всяко второ дете в България живее в бедност. За съжаление, всъщност това 52%, тези 52% от децата няма как да бъдат на улицата, няма как да поставят своите искания. Но е изключително важно да говорим и да правим паралел за това какво се случва и с другите европейски държави. Ако в нас 35% от децата нямат възможност за консумиране на пресни плодове и зеленчуци, в развитите държави процента е под 1. Детската смъртност е 2 пъти по-висока от средната за Европейския съюз, като разликата между регионите в България, например Сливен, където е 17%, и София, където е 4%, наистина фрапираща. Спирам до тук, защото зная, че това надали вълнува всички вас. Нашите всъщност основни притеснения са, че децата и подкрепата на семействата най-вече не бяха приоритет на нито едно правителство и политическа партия до този момент. Никой няма съответно платформа и не предлага конкретни мерки. Нещата се гледат през призмата на секторни политики, здравеопазване, образование, социална сфера. А много често всъщност говорим наистина за мултидисциплинарен характер и интегрираност. Нещо, което обществените съвети трябва да вземат предвид. Правя връзката с това, което ще дадем като обратна информация след малко. В тази връзка наше предложение, не знам дали е реалистично за служебно правителство, но наистина много апелираме България най-накрая да се разработи самостоятелна семейна политика с ясни цели, мерки, дейности, а не на семейството да се гледа спорадично тук-там през призмата на демографска политика и всъщност да се инвестира отново в ето, например, по отношение на сферата на деинституционализация, т.е. развиване на услуги за спиране на входа към домовете, тяхното извеждането на децата и закриването на домовете, отново семейството остава на заден план. Всъщност ние трябва да спрем входа към тези домове. България и тук води тъжната статистика. За нас обаче изключително важно това, което бяха предприети като действия по отношение на именно тези реформи и стратегии и планове за действия в тази област, деинституционализация, детско и младежко правосъдие, закона за предучилищно и училищно образование да продължи. Може би сте проследили по медиите, наши колеги, членове и включително Национална мрежа за децата, вчера наистина отправиха искания този закон да продължи да бъде дебатиран и да бъде приет, защото в него бяха вложени много усилия, експертиза, а изграждането на една модерна и приобщаваща среда за всички български деца, без значение дали те са с увреждания, от ромски происход. Така че наистина това... Госпожо Колева, може да се... Да вървя към приключване. Ще се ориентирам. Минавам по отношение на темата на деня, т.е. гражданското участие. За нас е изключително важно, няколко пъти се каза, комисии, консултативни съвети, всички сме участвали. Важно е всъщност как се регламентира участието на гражданите и на гражданските организации, дали има равнопоставеност дори в броя. Мога да дам примери, където ние сме участвали, били сме малцинство, т.е. нашите предложения и виждания не са били приемани. Изключително важно е стандартите за обществена консултация да бъдат
да се случват на практика и институциите да ги спазват. Ще дам пример и нещо, което няма да ви очуди. Изпращат ни с огромни документи с молба за обратна връзка до 3 дни. Това е включително с наши участие и желание да подкрепим програмирането за новия планов период на Европейския съюз. Не може 100 няколко страници ние да ангажираме 100 няколко организации. Има стандарти, трябва да се спазват, това трябва да работи. И как се взимат решенията? Отново пример, всъщност нещо, което е свързано. Ние участваме в мониторингов комитет по отношение на оперативната програма за развитие на човешки ресурси, но сме в ролята на наблюдател. Можем да отправяме някакви препоръки или питания, но отново ние нямаме право на глас във взимането на решения. Така че, ако искаме да видим ефективно гражданско участие и контрол, това са ключовите теми, които според нас трябва да бъдат взети в предвид. Ние също, като останалите колеги, ще изпратим писменно нашите конкретни предложения за секторни политики по отношение темата на децата и младежите, както и за Обществения съвет. Благодаря ви. Надявам се да не съм ви отекчила. Благодаря. Гледам, госпожа, че бизнеса, с който ние много разчитаме да инвестира в децата, като че ли не ме е слушаше, но аз ще изпратя на тях нашите предложения. Благодаря ви, госпожо Колева. Бяхме планирали да продължим с участието на синдикатите, но тъй като господин Тренчев не е изпратил представител, или поне аз не виждам, а Пламен Димитров напусна. Ще помоля господин Богомил Николов, Българска национална асоциация активни потребители. Благодаря. Уважаеми господин президент, уважаеми колеги, много въпроси си задаваме, на които не може да намерим отговор. Защо трябва да конституираме днес Обществен съвет и не днес, но да кажем след седмица или две, и защо трябва да конституираме още 20-тина обществени съвета, след като България има над 65 консултативни съвета, от които функционират реално има няма 10. Защо? След като тези съвети са разписани в закони, наредби, постановления, правилници и какви ли още не документи, тези органи не работят. Аз лично, моето място беше в Националния съвет за защита на потребителите, но той не е свикван от 2006 година, въпреки че закона казва най-малко веднъж на 4 месеца, т.е. 3 пъти годишно. Т.е. аз трябваше 20 пъти до сега, за тези 7 години, да съм имал възможността да поставя своите искания, не своите искания, а исканията на потребителите, мнението на потребителите, може би да предупредим изпълнителната власт, какво ще се случи в енергетиката, какво ще се случи с парното и така нататък, но това не се е случило. За мен устойчивата стъпка, следващ ход е да си потърси вариант за устойчиво развитие на този модел отвъд краткото съществуване на служебното правителство. Надявам се такъв обществен съвет да бъде добрия пример, позитивно, за да може следващия поел тежестта на властта да няма очи да не го прилага, но от друга страна разбирам и страха на протестиращите, че това няма да се случи. Така че силно се надявам на именно публичността да бъде силното оръжие на този обществен съвет, защото това пък е слабото място на сферата, която като че ли извади хората на улицата. Липсата на пълна прозрачност в енергетиката. И смятаме, аз лично не съм ходил от 2 години на обществени обсъждания в ДКЕВР, поради единствената причина, че всички ние считаме нашето участие за безсмислено, понеже всички решения се взимат на закрити заседания и при закрити врата, т.е. в условията на непрозрачност. Така че прозрачността трябва да бъде според мен основната цел и тя е основния гарант и основния фактор за връщане на доверието в гражданите, защото най-големият дефицит на България е дефицита на доверие. Аз все още се чудя как функционира държава, която доверието в съда е 11%, а в парламента под 10%. Това са стойности, които са под абсолютния санитарен минимум. И затова заявявам готовност да отделям от времето си в следващите 2 месеца, 3, но не повече, защото смятам, че това не е нормален начин на функциониране на институционалната демокрация, не гражданите да отидат и да си отделят от работното време в институциите, а трябва все пак и
междуинституционалния контрол да сработи и съдебния контрол най-вече, така че да не забравяме, съдебната система остава огромното предизвикателство. И едно изречение за нещо, което вчера така с удовлетворение чух в речта ви, господин президент, думата оценка на въздействието и оценка на прилагане на законодателството. Смятаме, че тази практика, която се прилага в много държави, е най-силното оръжие срещу прокарването на лобистки интереси в законите от днес за утре, тъй като всеки, който предлага закон и прилага оценка на въздействието на този закон, след една година или две ще трябва да отговаря на въпроси, които ще бъдат, чието отговори ще бъдат дадени в механизма на оценка на прилагането. Така че това би могло да залегне и в един рамков закон и да бъде задължение по всички по-важни ключови сектори. Дам си сметка, че вероятно не е приложимо за абсолютно всички нормативни норми в нормативни актове, но това е много важно и това е добра практика в целия свят. И накрая само посочвам липсващите брънки в потенциала на държавата ни на икономиката по-скоро да тръгне напред, защото само икономиката може да предостави социалните искания и нужди на българските граждани. Това, което е тежи, според мен, в раницата на икономиката като воденични камъни, това е изключително тежката администрация, липсата на приоритетно развитие на сектори от индустрията, господин от икономиката Николов, в България. Да, приключвам. Образователна система съобразена с нуждите на пазара и, разбира се, работеща съдебна система. Трети път го казвам. Благодаря. Благодаря ви. Константин Стаменов, Българска федерация на индустриалните енергийни консуматори. Благодаря ви. Уважаеми господин президент, уважаеми дами и господа, аз ще бъда доста кратък. В никакъв случай няма да се възползвам от 3 минути. Какво имаме днес? Днес имаме една икономика в криза. Имаме в същото време много от социалните функции на нашата държава прехвърлени да се плащат от икономиката, но тя не може да плаща и хората излизат на улицата. Да се върнем малко на енергетиката. Енергетиката, Европейския съюз настоява да проведем либерализация. Защо трябва да проведем либерализация? Ами просто защото ако енергетиката не работи при пазарни принципи, ни се случват едни безумни проекти, които никой няма отговорност, а сметката идва при всички нас, било то като индустрия, било то като потребители, които са на улицата. В тази връзка, за според мен, потенциала, който може да се търси, за да заработи икономиката, нали, освен на едни антикризисни мерки, които имаше изработени такива, не се спазиха, потенциала е в експорта, стимулиране на износа, защото нашата икономика е малка и вътрешното потребление, според мен, няма достатъчен капацитет, така че да създаде достатъчно потенциал на икономиката да се развива. Тоест, ние трябва да търсим всякакви възможности да подпомагаме експортно ориентираните фирми. Ще се върна на изказването преди мене. Администрацията е ужасно тежка. Не искам да влизам в детайли как се взима едно елементарно, какъвто и да е административен акт. Мога да разказвам легенди, как се губи време на бизнеса, как ако влезе в съда поради някаква процедура, чака по една, две, три години, пет години решение и такова няма и така нататък. Втория голям потенциал е енергийната ефективност. Искам да обърна внимание. Индустрията, която аз представлявам, е инвестирала милиони и милиарди и ние сме енергийно ефективни, защото нашата продукция върви основно за износ.
Ако ние не сме енергийно ефективни, ние няма да може да изнасяме. Ние влагаме толкова единици енергия, колкото влагат всички световни най-добри практики. Но енергийната ефективност, тук много добре знаете, в бита, ами аз веднага ви давам пример. 1100 мегавата е консумацията на населението. 1100 мегавата всяка една минута. В същото време индустрията в момента, която е на свободния пазар и си купува ток по свободно договорени цени, консумира 600 мегаватта. А държавата от години е абдикирала от социалните си функции и е прехвърляла много голяма част от най-различни сметки на икономиката. По процедурата, по състава. Определено смятам, че такъв широк формат не би бил полезен и не би бил конструктивен. Аз лично бих бил полезен в обществен съвет по икономика и енергетика, разбира се. Благодаря, господин Стаменов. Точно това е идеята, когато има вече секторни съвети, да се включат специалисти към тях. Благодаря ви. Благодаря ви. Продължаваме с национално представителните организации на работодателите. Цветан Симеонов, Българско-търговска промишлена палата. Заповядайте, господин Симеонов. Благодаря ви. Уважаеми господин президент, уважаеми участници. Всеки един опит да се поддържа диалога за мен заслужава усилието си. И колкото и да сме обесърчени от начина, по който се подходи в случая, мисля, че усилията трябва да продължават. Набора от предложения е безкрайен, той се увеличава всеки един момент. За нас също е трудно, като работодателски организации, да селектираме всичко. Но сега е момента, всичко това тъй или иначе при вас пристига. Нека да се запази, нека да се архивира, защото то ще трябва да се обработи. Уважаеми господин президент, ясно е, че много от исканията са нерешими нито в сроковете, нито в вашите възможности. Затова, може би всичко, трябва някакво послание да стигне до всички около тая маса, която са и тия, които са навън, че всичко, което е закон, трябва незабавно по някакъв начин да се подреди и да стигне до ушите на Народното събрание, което колкото може в рамките на седмица-две тук, каквото може да направи, защото там е място, къде трябва да се иска. Ако вие сте с... може да сгреша в цифрите, политиката не е моята силна страна, с 2 милиона гласове избрани, уния депутати, които са сега в Народното събрание, са с 4 милиона гласове избрани и те трябва да чуят всички искания, които касаят промени в закони. Да проверят и да видят какво от това могат да направят и да го... Ако трябва да чуят някой, нека в комисиите, нека парламентарните групи да направят срещи с протестиращите и да видят какво могат да удовлетворят от тяхните искания. Второ, за служебното правителство много трудно ще бъде и селекцията, и посланията, които трябва да стигнат до тях. Тъй или иначе нещата са структурирани, добре е да се знае и това е един от приоритетите на работодателите, които са в Българска търговско-промишлена палата, а те са над 52 000. Тяхен първи приоритет е върховенството на закона и съблюдаването на закона. Значи, в това число и защитата на собствеността, каквато и да бъде тя. Затова посланието към тези, които ще бъдат назначени в служебното правителство, когато настъпи момента, трябва да бъдат много прости. Първо, да не се забравя, че администрацията съществува, защото тя го е забравила и за това са тези протести на улиците, че администрация съществува, за да служи на обществото и да търси решение на неговите проблеми. Дейността, която извършва администрацията, трябва да бъде при максимална прозрачност и отчетност. И третото, което следва от това,
да не се оставя, значи тия хора, които ще назначите, тези принципи да се стремат да ги спазват, да не се оставя без последствие нито едно чиновническо неспазване на правилата и неглижиране на задълженията на администрацията. Иначе да разпишете на всеки какво трябва да направи, много трудно ще стане. А и те няма да могат да го осъществят в рамките на 2 месеца. Същевременно обаче това ще зададе един добър сигнал, един добър ориентир и за всяко едно следващо правителство, кое е ценното, кое е важното за обществото. Обществото трябва да вижда осъществяване на своите идеи. Що се отнася до структурирането на диалога, ние ще подкрепиме, започна с това и с това завършвам, ще подкрепиме всяка една форма на консултации с обществото. Не е лесна тая работа, палатата участва в над 300 такива, у нас и в чужбина, и упражнението никак не е лесно, но нека да не се отказваме, всички експерти, които бъдат излъчени от протестиращите, нека да бъдат привлечени под каквато и да е форма, в експертни групи по съответните въпроси. Това е много важен, това е важен източник на информация, това е златна мина и за партиите, ако искат да си осигурят дългосрочно присъствие в политическа сцена, но това е, че не е моя работа. Ние ще прегледаме внимателно всички предложения и в бъдеще всичко, което вие сте събрали, разбира се, надявам, ще имаме достъп до него, защото то ще бъде и добър източник за написване на програмите и на бизнеса за следващи периоди. Благодаря ви и ще подкрепяме вашите усилия за намиране на точни решения. Благодаря ви, господин Симеонов. Българска стопанска камера. Заповядайте, господин Данев. Благодаря ви, госпожо. Уважаеми господин президент, дами и господа. Приветствам инициативата, господин президент, вашата инициатива за създаване на обществени съвети и нещо, което особено приветстваме, че е осигурена прозрачност на това първо събиране в един определен стил. В този труден момент диалогът е част от демократичните механизми, но важна е и чуваемостта, а не само разговорите. Хубаво е да се чуят мненията представителите на различните групи на обществото. В момента имаме институционалните системи в страната не работят ефективно, те са в сериозна криза и постепенно някои отказват от тях да функционират. Аз няма да спускам повече, ние сме подготвили 3 пакета, както вие сте ни предложили вашето писмо. Съображение по състава и структурата на служебното правителство, пакет работещи решения за преодоляване проблемите в икономиката, становище относно правилата и устройството и дейността на Обществения съвет. И ще ми позволите да ви ги връча, или ние сме ги пратили по мейл, разбира се, в отговори на вашето писмо. Благодаря ви, господин президент. Само извинявайте, процедурно нещо. Информират ме, че прякото излъчване е прекъснато преди 10 минути и не е възстановено. Бихте ли проверили дали говорим само на господин президента и на тези, които се познаваме, или говорим пред по-широка публика? Моля техниците да проверят и да ни дадат информация дали излъчваме в момента след проверката. Благодаря ви за информацията. Петър Кънев, КРИБ. Благодаря. Уважаеми господин президент, предполагам, че днеска доста хора са ви казали честита баба Марта. Не съм убеден, че това ще бъде най-щастливия месец от живота ви. Очаква ви изключително тежък месец. Вчера имахме заседание на управителния съвет на КРИБ и ние подкрепяме инициативата за този обществен съвет. Страхувам се, че доста хора тук дойдаха да си изплачат болката и вънатоварват с повече очаквания, отколкото зависят от вас и можете да направите. Второ, страхувам се, че на това служебно правителство му даваме мандат няколко години, поне от това, което очакваме от него. Вие знаете, че то по конституция трябва да направи изборите и да държи стабилна държавата ни 2-3 месеца, колкото се налага. Аз няма да се спирам на това, което сме ви написали, то ви е пратено. Получили сте го. Практически имаме 3 групи въпроси. Първото е основни принципи и приоритети. Тук имаме 3 неща, които са изключително важни и които зависят, между другото, от вас по време на служебното правителство.
Първото е, администрацията не трябва да спира да работи. Ние изключително се притесняваме, че в момента върви стрес и хаос в администрацията. Второто е, плащанията по европейските проекти и големите обществени поръчки не трябва да спират. Това в край на краища гарантира изплащане на осигуровки, заплати, данъци и всичко останало. И третото е да не спрем работа по завършване на преговорите по новия програмен период. 2014-2020 година. Оттам нататък имаме мерки за укрепване на доверието в обществото и поставяне началото на някои необратими от следващото правителство процеси. Тоест, какво трябва да направи служебното правителство, за да не може следващото да спре този процес. Това ви е дадено, вие го имате, аз не смятам да ви го връчвам. Искам само да ви кажа, че предстоят много тежки месеци и в края на краища нас трябва да ни е ясно, че хората на улицата излязаха с исканията за плащане на сметките, излязаха от състоянието, в което е докарана българската икономика. От това, че на улицата хората излязаха от глад, излязаха от невъзможно да се плащат сметки, от това, че за няколко години, тук не фиксирам предишно правителство, сегашно правителство, въобще не политизирам темата, за няколко години 400 000 българи останаха без работа, за няколко години едно неразумно, небалансирано поведение на едно министерство, цитирам основно едно, знаем всички за какво става въпрос, като оне хербицид Монсанто мина върху с малки и среден бизнес и практически към днешна дата от него почти го няма. И за това ние трябва да говорим от тук нататък основно за доходи и работни места. Това за нас е основното. Благодаря ви и ви желая успех в този изключително тежък месец. Благодаря ви, господин Кънев, и последният представител на работодателите Никола Зикатанов, АИКБ. Благодаря. Уважаеми господин президент, дами и господа, очевидно е, че всички ние дойде времето да представим своите искания за това какво трябва да се промени. Асоциацията на индустриалния капитал също е подготвила един писмен материал, който аз ще оставя на вашето внимание, какво трябва да се промени, а също така и какво според нас не трябва да се променя. Защото има някои неща, които не трябва да се променят. В държавата трябва да продължи икономическия живот, защото дори и протестиращите вечер имат нужда от хляб, а някои от тях и от лекарства. Струва ми се, че основният проблем пред нас, основният проблем пред президента, без аз да искам да задавам дневния ред на неговите задачи, всъщност не е това какво трябва да се промени и какво да не се променя, а как и кога да се правят промените. Защото на мен ми се струва, че общо взето ние всички сме в консенсус какво трябва да се промени в нашата страна. Но изобщо не сме в консенсус как и най-важното кога трябва да се промени. Нашето мнение на Асоциацията на индустриалния капитал, на нашите членове, е, че промените трябва да стават възможно по-бързо, обаче в рамките на Конституцията, в рамките на закона и при спазване на обществения ред. За съжаление, виждам, че дори в материала, който е подготвен за функциите на Обществения съвет, има едно противоречие, което дава почва на някои структури, организации или лица да смятат, че Обществения съвет е по-скоро не консултативен орган, не помощен орган към служебното правителство, а орган за граждански контрол, което на мен много ми прилича на съветите на работническите и селски депутати през 17-та година по време на Октомврийската революция. А ми се струва, че такова нещо не бива да се допуска. Държавата трябва да използва всичките си инструментариуми, за да може обществения ред да е стабилен. Само при стабилен обществен ред бизнеса може да работи. Аз апелирам да не се допуска с всички средства на държавата да говорим за анархия, защото икономиката е крехка и е много лесно да се дебалансира. Ние сме готови да подкрепим всички усилия, които са за възможно най-бързи промени, но в рамките на обществения ред, на Конституцията, на законите. Благодаря, господин президент. Благодаря ви, господин Зикатанов.
Тъй като се получава прекъсване в предаването, ние записваме и в последствие ще качим всичко на нашия сайт, така че заради големият интерес и натоварването на сайта, но ще бъде достъпен пълният файл с записа от днешната среща. Георги Стоев, Industry Watch. Здравейте от мен. Първо бих искал да изразя подкрепата си към първия анализатор, който се изказа, господин Огнян Минчев, той напусна, че в лицето на анализаторски къщи, звена, ще намерите подкрепа за не само тесни специализирани консултативни съвети, но и за решаване на по-общи проблеми. Така че, разбира се, чисто процедурно може да разчитате. Сега отивам директно на въпроса за смисъла на този обществен съвет, дали то е обществен в момента изобщо и как да бъде обществен. И в тази връзка бих направил три процедурни предложения. Първото ми предложение е да се допусне разширяване на състава по инициатива на гражданите, които в момента най-вероятно част от тях смятат, че не са представени тук. Тоест, той не е обществен съвет, докато хората не кажат, там има мой представител. В момента нямам такова конкретно чисто юридическо предложение, но моля ви, нека обсъдим такава възможност. Хората, дали онлайн, дали чрез подписка, те трябва да могат да излъчат представител. На второ място, нека хората, които са тук, не се задържат твърде много. Нека не става едно място, което ние същи хора се събираме, а може би и няма и да се събираме. Нека има някаква ротативност. Това е възможно да се реши чрез 35-те човека. Ако се излъчи нов представител от студентите, от гражданите, от друга структура, просто един да отпадне. В тази връзка един съвсем добронамерен съвет или препоръка към нашите колеги и приятели от работодателските организации и от синдикатите, разбира се, вие, господа, вече сте представени в Тристранния съвет за сътрудничество. Отново казвам, това е много добронамерен съвет. Вие в момента имате място тук, дотолкова доколкото представлявате някои граждани. Вие нямате място като нов, по-широк формат на тристранен съвет. Така че наистина съвсем добронамерено го казвам това нещо. Нека продължи да си съществува вашия тристранен съвет. Тук трябва да има граждани, които да почувстват, че са представени. И на последно място, практическа процедурна препоръка, този съвет трябва да престане да съществува с избора на ново Народно събрание. Това бих предложил да се запише и в неговия правилник. Това проистича от факта, че в момента, в който гражданите изберат своите представители, няма да има нужда от паралелно тяхно представителство в Обществен съвет. Благодаря. Благодаря ви, господин Стоев. Само да отговоря, формата, който дискутираме в момента, действително е обществен съвет към служебното правителство, първо. И второ, тук представителите не са съставът на обществения съвет, а идеята беше днес да дискутираме кой би могъл да влезе в него. Господин Симеонов, само за една реплика. Улеснихте ме, госпожо Водещ. За това, че сме тук, означава, че още на потвърждение, че Националния съвет за тристранно сътрудничество няколко месеца не работи. Второ, много е важно, ако някой декларира компетентност, както Industry Watch, прозрачност без граници, има и представители на студентските дружества тук, има грамотни хора за Industry Watch и това още не говоря, но и сред още незавършилите студенти има доста добри юристи. Направете някакви групи консултативни и отидете при спорещите, когато се формулират исканията и помогнете им да се разбере кое е за Народно събрание, кое е за сега за президентството, кое е. Това е отговорното отношение към България и към обществото. И нека всеки, където си е на местото, не само президента тук да се опитва и да ни събира от всички и да търси начин да формулира към когото трябва и да изпрати въпросите, а всеки един където си е на местото, така както ние правим. Не мислете, аз вече казах, 300 съвета, 350 са, но не исках да ви плаша, нали? Участваме.
В момента мене ме чакат две дружества за сертификати за форс-мажор да отида, защото да си оправят нещата. Аз не съм дошъл тук от голямото желание да се представям пред някого. Тъй, че благодаря, нека всеки да се състане на ще приема вашето предложение като процедурно благодаря. По отношение на структурирането на секторни съвети и на такива по темите. Благодаря ви. Гинка Чевдарова, Национално сдружение на общините в Република България. Госпожо Чевдарова. Благодаря, уважаеми господин президент, дами и господа. Присъединявам се, че нека не правим чак толкова мрачни прогнози. Пролетта си идва, честита настъпване и мисля, че с повече разум, може би пък и наистина март да не е толкова лош месец. А първо искам да кажа, че няма да напусна залата след като се изкажа. Защото дългогодишният ми опит на работа в неправителствена организация и в партньорство с много български и европейски неправителствени организации ми е научил, че ако искаме да има резултат, трябва просто да се говори и да се чуваме. А ако някой просто иска да дойде да си каже само болката или както, или само проблемите и без желание да чуем другите, не че и ние не сме го правили, ние сме напускали зали, ние сме писали обръщения и декларации, но резултат кой знае какъв особен не е имало. А затова с голямо внимание стои, че слушам всички останали, защото считам наистина и както беше казано, всички не работим в президентството, ние от някъде сме на работа, имаме си задачи, но от уважение към президентската институция и към протестиращите и точно в съжелание за подкрепа сме тук. Второто, което искам да кажа е, че вчера на нашето общо събрание, който не е най-висшия форум от цялата страна, хората обсъждахме много тревожни, тежки проблеми. Разбира се, то не беше нито директно, нито индиректно предавано. При почти никакъв медиен, особено телевизионен интерес, въпреки че се обсъждаха точно такива проблеми на гражданите, но ми беше поръчено и на вас, господин президент, и на бъдещият обществен съвет да кажа, че общините съзнават своята отговорност, че в момента те трябва да бъдат една стабилна институция, която осигурява услуги на хората, осигурява сигурност, осигурява спокойствие, защото ако и ние започнем наистина да търсим причини, причини за тревога има и всеки може да намери, но въпреки причините ние наистина се опитваме и в тази ситуация, ако не по-добре, то поне не по-зле от сега да работим. Във връзка и с това ние с удоволствие, отговорно и конструктивно ще вземем участие като членове на Обществения съвет, ако някой прецени, че ще бъдем полезни. А ако се прецени, че не сме полезни и извън Обществения съвет, ние ще подкрепяме и президентската институция. Готови сме да даваме експертизата и на протестиращите, и на служебния кабинет, ако бъде потърсено нашето партньорство. В този смисъл ние не даваме и не идваме с искания и желания. Нашите предложения, неизпълнени до сега, са многотомно издание. Но считаме, че в този момент, може би точно обратното, трябва да се опитаме да намерим поне, което обединява общото и гражданите ги вълнува и някак си да го подредим във времето и да започнем с най-важното. Затова ние считаме, че първо можем да бъдем полезни с нашия опит, нашата организация от години наред финансира и подкрепя създаването на обществени съвети долу по места. Имаме добрият и лошият, в повечето случаи, може би и по-лошият опит, когато с голяма мотивация се създава обществен съвет и се и за кратък период и изчезва. Затова с тази наша практика и опит ние бихме могли да бъдем полезни. И на последно място за това в или вън от Обществения съвет ние сме си направили вече горещ календар по дни какво трябва да се решава, за да върви нормално живота в страната и в общините. Споделяме тревогата, вече изказана, тъй като прехвърлих времето за
нормалния ход на европейските проекти и с още по-голяма тревога споделяме това, че до края на годината, така или иначе, България трябва да се подготви и то за до 2020 година за своето развитие и така на коляно или с, между другото, съставени правителства, които не усещат широко доверие, много трудно ще бъде. Ние всички в това число, мисля много, но ние общините най-много ни безпокои, че работата по този плановия период за следващата година малко замира и в тази посока имаме и други мерки, които ще вземем и може да се разчита на нас да бъдем един от двигателите, за да не изостанем. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожа Чавдарова. Тома Белев, Коалиция за да остане природа в България. Уважаеми господин президент, уважаеми госпожи и господа, в рамките на правилата на нашата коалиция ние в момента обсъждаме становище по предложения правилник за Обществения съвет към бъдещия Министерски съвет и ще изпратиме, след като завърши процедурата, нашето становище. Това, което желая да подчертая в рамките на настоящите консултации, са едно обращение към президента. На първо място да се възползва от всички свои правомощия, които му дава Конституцията и закона, за да може да се завърши работата по най-важните закони, които касаят обществото, които касаят гражданите, които биха решили поне част от проблемите и които биха създали една равнопоставеност в рамките на следващите избори. Всяко бързане просто ще възпроизведе статуквото и проблемите няма да се решат. На второ място, като президент, който ще назначи служебния кабинет, ние се обръщаме да възложите на този кабинет няколко неща. На първо място да накара да проработят съществуващите съвети консултативни. Тоест, ако те не работят, ние няма да имаме гаранции за този. Ние също участваме в голям брой съвети, които почти не функционират или които през последните години бяха подменени правилата им така, че да изключат гражданите. На второ място искаме да поставим един болен проблем, който всяка година се увеличава и тази година е станал още по-зле. Това е увеличаване на масово на дърводобива в България с цел износ на суровина. Всеки ден сме заряти от десетки сигнали и затова ви предлагаме да наложите един временен мораториум върху сечите на вековните гори. Това касае само около 4% от всички гори. Ще ви дам един пример. В границите на природен парк Странджа едва 30% от цялата защитена територия са вековни гори и 50% от тях в момента са предвидени за ползване. Нещо, което ще доведе, ако не се спре, до загуба на биологично разнообразие, до загуба на бъдеще, особено за малките населени места. Както и да се опитате да насочите работата на кабинета, който ще назначите към ускоряване на някои ангажименти, които има България, които е предприела и които са свързани с задължения в рамките на Европейския съюз, както в случая с обявяване на защитените зони по директивата за местообитанията. Ние вече закъсняваме. На два пъти си променяме закона. Вчера със закона за устройство на Черноморското крайбрежие го променихме за трети път, но това, че сме го променили, не ни намалява ангажиментите и сроковете, които имаме по линията на двете директиви за Натура 2000. Очакваме и гаранции върху запазването на малкото защитени територии в България, 2-5%, и спирането на застрояването с тях. Обръщам особено внимание върху Националния парк Пирин. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Белев. Мисля, че нямаме представител на госпожа Антуанета Цонева от Института за развитие на публичната среда. В такъв случай Георги Ганев, Център за либерални стратегии. Благодаря много, господин президент. Честита баба Марта. Аз се присъединявам към госпожа Чавдарова с надеждата, че всъщност март ще е в крайна сметка не чак толкова лош. Може би като днешния ден започва много мразовито, сега е доста приятно навън. Искам да кажа две неща. Едното е свързано с евентуалната структура и дейността на замисления от вас Обществен съвет към служебния кабинет. И другото е малко по същество, какво е важно да се прави.
По Обществения съвет, значи Жоро Стоев ми го взе от устата, че от една страна е много хубаво, да, защо ли, много е хубаво да чуем гласовете на всички, но също така е някакси хубаво да го чуваме по-равно, защото има някои гласове, добре институционализирани в България, които един член на изпълнителната власт чува горе-долу около 7 пъти седмично. В най-различни формати. Докато има гласове, които наистина не са представени, така че е много хубаво да се помисли как да се сформира този съвет така, че да може да се чуе възможно най-широк кръг хора и граждани. Също така съм напълно съгласен, че този съвет, естествено, хоризонта му трябва да бъде изрично и само до изборите, защото в крайна сметка избиране на представители на гражданите се нарича избори и те са добре разписани в Конституцията и в съответния изборен кодекс. И на трето място по линия на този обществен съвет смятам, че е много важно това разслояване после по различни теми и сектори, така че различни политики да могат да имат достъп до експертизи и до представителство на гражданското мнение. Според мен тук е една не лоша фигура, която в България не се практикува, но в други страни има и я намирам за много подходяща, е така нареченото изслушване. Т.е. когато има да се взема някакво решение по дадена политика, е хубаво да, разбира се, това решение да бъде разписано и да бъдат извикани набор от експерти, които да си кажат мнението по политиката. Интереси ще бъдат представени в Обществения съвет, но е хубаво, може би, наистина експерти да не присъстват в него. Там да са гражданите с техните представителства, но да се направи едно изслушване за експерт, който да каже, бе, внимай тук, защото мога да извадим очи вместо да изпишем вежди. По отношение на съдържанието на евентуалните политики, които да се следват, аз имам три основни теми, които искам да предложа на вашето внимание. Те вече се чуха, няма да повторям, няма да добавям точки към списъка. Само искам като четвърта ще се съгласа с неща вече, които се казаха и не ми бяха хрумнали като важни. Първата тема е демонополизация. Значи това го чухме няколко пъти. Демонополизация означава едно единствено нещо, мисъл, обратното на монопол е конкуренция. Няма друг начин да се демонополизира нещо, освен да има страшно много участници и от двете страни на пазарното взаимоотношение. Второто нещо, което чух, е пазар на труда. Ключов момент за България е това да започне да се отварят работни места. Значи там имаме тотално запушване. Това е един от сериозните провали на държавната политика по време на тази световна криза. Трябва да видим как може да се отпуши. И третото нещо, отново разделяйки ги на това го чухме от работодателите на неща, които трябва да се променят, но и неща, които е хубаво да се запазят, защото са добри и полезни за всички. Запазване на фискалната стабилност, на фискалния разум, като по това нямам предвид някакво конкретно число за бюджетен дефицит или излишък, имам предвид уверено управляване на публичния бюджет. Така че да няма съмнение, че той може да бъде изтърван от контрол. Сега или за бъдеще. И четвърто нещо, с което приключвам, с което съм напълно съгласен, него го имаше. Мисля, че това не е много сложен технически въпрос. Преференциален момент по многомандатните листи. Това винаги е... Според мен това е много по-чист начин от чисто мажоритарната система на хората да изразят своето мнение по отделни личности. Благодаря за вниманието. Благодаря ви, господин Ганев. Иван Милов, офицерска легия Раковски. Господин президент и върховен главнокомандващ на въоръжените сили, уважаеми дами и господа, на първо място искам да ви поздравя с настъпването днес на най-българския месец, 1 март. Дано баба Марта ни донесе наистина една успешна пролет и да можем да решим проблемите, които назряха в последните няколко седмици в нашата родина. Българските военнослужащи, българската армия винаги е била гарант за провеждане на демократичните реформи в Република България. Ние никога няма да отстъпим от тази наша задача, която ни е вменена и по Конституция. Това, което сподели господин президентът, сигурност и диалог,
Диалог и сигурност е мотото, което ние сме изповядвали вече над 10 години, защото само чрез диалога може да се стигне до правилните решения. Няма да си позволя лукса при наличие на толкова експерти в различни сфери да давам каквито и да било съвети. Единственото, което ще си позволя да кажа е, че ние сме за създаването на такъв обществен съвет, който в времето на служебното правителство да има възможността да проведе контрол и то под при точни и ясни правила на работата на служебното правителство. Подкрепяме инициативата работа на този съвет да бъде секторизиран, ако така мога да се изразя, а именно към всяко едно министерство да бъде създаден подобен на този общ съвет като мини съвети, защото тук говорим за детайли. А детайлите са тези, които ще измъкнат страната от този тежък икономически момент. Искам да ви гарантирам, че думите, които казвам в момента, не са само думи на Българско офицерска легия Раковски. Това са думи и на колегите от още 4 организации, които са военно-патриотични, които с тях проведахме бързи съвещания и на които заявяваме Българската армия, българските военнослужащи, военните от резерва, на първо место подкрепят справедливите искания на протестите на хората срещу монополите, на второ место никога няма да си позволят лукса и винаги ще застанат до българския народ и до вас, господин президент, като върховна главнокомандващ на въоръжените сили. Може да разчитате на тях. Конкретните предложения, за да не съм многословен, на нашите организации са: първо, незабравно прекратяване на провежданата политика за противопоставяне на българската армия на българския народ. Факти, които в последните няколко дни, особено 19-ти, не направиха добро на никой български политик. Втора точка. Мораториум на съкращенията в българската армия до провеждане на цялостния анализ състоянието на въоръжените сили. Трета точка, която е насочена към все още действащото Народно събрание, защото получихме информация, че народни представители са внесли предложения отново за промени в член 69. Пълна ревизия на направените промени в Кодекса за социално осигуряване и възстановяване на член 69 във вида му от преди 1 януари тази година, 2013. Точка 4. Извършване на пълен одит на Министерството на отбраната и последваща наказателна отговорност, ако се констатират нарушения. Само при това положение. Пета точка. Заслужавен министър на отбраната да бъде избран човек, който не е свързан до момента с политически ръководства и не е участвал в политическото управление на Министерството на отбраната. Ще си позволим съвсем от ход да направим едно предложение към правилника, който е публикуван в сайта на президентството за работа на Обществения съвет, към глава 3, състав и членство, към член 3, към член 4, или не е 4, да се добави точка със следния текст. Представители от военно-професионални организации, работеща в областта на отбраната. Благодаря ви. Желая приятен и успешен ден. Благодаря ви, господин Милов. А сега следва двама представители на синдикатите в Министерство на вътрешните работи. Валентин Попов. Благодаря. Уважаеми господин президент, уважаеми дами и господа. За съжаление, формата, в който работим в момента, не е този, в който започнахме работа. В това отношение, една най-искрена препоръка към вас, господин президент. Потърсете възможност при по-нататъчна работа, било в формат консултативен съвет или просто консултации, било в формат обществен съвет, тези около 30% от местата да не са празни. В интерес на истината останах поради две основни причини. Едната е уважението към институцията и лично към вас. Втората е защото съм задължен от членовете на организацията, която представлявам, Синдикалната федерация на служителите в МВР, да отправя няколко много прости елементарни искания и едно-две предупреждения. Представлявам организация, която участва в протестите по два начина. Ние като организация на служители в МВР сме в състояние на протест от септември миналата година. И дали този протест ще бъде прекратен или ще приеме още някакви форми, освен излизането ни на улицата през септември, ще зависи най-вече от това как ще работим със служебния кабинет. От друга страна, голяма част от нашите членове участват в протестите с щитовете и шлемовете. Това, което бих казал на
представителите на протестиращите. Надявам се да го видят по-късно на сайта на президентството, е, че ние като служители на МВР подкрепяме и намираме за основателни тези протести и ние ще бъдем винаги не срещу, а заедно с протестиращите, докато тези протести са в рамките и формите на законното и цивилизованото. След това, разбира се, законът ще ни принуди да изпълним задълженията си. Трябва да предупредя не само вас, господин президент, а и голяма част от присъстващите, някои от които вероятно не са запознати с това, че сме изправени пред един проблем, който според нас е сериозен. Мотивацията на служителите в МВР е изключително ниска и продължава катастрофално да спада. Ще ви предоставим в началото на следващата седмица едно социологическо изследване, което поръчахме миналата пролет, а от тогава към момента нещата определено не са се подобрили. От тая гледна точка смятам инициативата ви за изключително удачна и полезна и ви пожелавам успех в реализирането. И ако нещо зависи от нас, ще помогнем с удоволствие. Първата, ако го приемете като помощ, това са няколко предложения. Разбира се, ще получите през следващата седмица малко по-детайлно разработени предложения във връзка с Обществения съвет, който инициирахте. Но при всички случаи в състава на този Обществен съвет според нас трябва да бъдат представени по някакъв начин хората, работещи в областта вътрешна сигурност и обществен ред. Защото към момента ние сме представени само в рамките на своето министерство и никъде извън него. Второто, за което вече стана дума, да бъдат сформирани експертни постоянни комисии или работни групи към този обществен съвет. Разбира се, предполагам, че се разбира от само себе си, че една от тях трябва да бъде такава комисия по вътрешна сигурност и обществен ред и сме готови да участваме в нея. Освен това, за участниците в Обществения съвет и за тези в постоянните комисии, които няма да бъдат само експерти, а ще бъдат представители на гражданското общество, трябва да се дадат ясни критерии за участие. Представителност и легитимност най-напред на представляваните от тях организации за определен вид или форма на представителност и легитимност трябва да се мисли, според мен, дори когато говорим за неформалните лидери от протестните движения в момента. Тези хора трябва в никакъв случай да не са осъждани, срещу тях да няма образувани досъдебни производства. Според нас тези хора не трябва да са членове на политически партии и не трябва да са участвали в политическо и професионално ръководство в правителството на Република България в периода 90-2013. И освен това, отново подчертавам, като изключим експертите, тези хора трябва да са представители на доказали с активни организации, които работят за промяна на политика и за запазване на статуквото. Имаме и три много кратки и много лесно изпълними искания към вас, господин президент, и към служебното правителство, което очевидно ще ви се наложи да назначите. Ние за сега не отиваме извън възможностите на това служебно правителство и вашите възможности като представител на институцията, всъщност като институцията, която ще го назначи. Проблемите, които ще изискват законови промени, сме готови да оставим за след провеждане на парламентарните избори, за които, между другото, на нас също ще ни се наложи да допринесем, и то не малко. Първо, министъра на вътрешните работи и заместниците му, подчертавам, говоря за служебното правителство, да не са участвали под каквато и да е форма в предишни политически кабинети в Министерството на вътрешните работи и да не са заемали висши ръководни длъжности в Министерството. Причина за това е, че според нас тези лица са пряко отговорни за неефективния социален диалог в МВР. Второ, да се намери спешно форма за установяване на граждански контрол върху дейността на МВР. Било чрез назначаване на заместник министър на вътрешните работи, чиято кандидатура да е одобрена от Обществения съвет, който инициирате. Било чрез формиране на комисия или на Обществен съвет към министерството. От представители на граждански организации с експертиза в сферата на вътрешната сигурност и обществения ред. Трето, което също е изключително спешно, спешни мерки за нормализиране на социалния диалог в МВР. Към момента той е нарушен и неефективен. Става дума за две прости неща.
да се вземат мерки за стриктно спазване от страна на ръководството на МВР на глава 20 от закона за МВР. Първо, на правилата за организация и дейността на съвета за социално партньорство в МВР, които се нарушават тотално към момента. Господин Попов, мога ли да ви помоля да се ориентирате? За около 5 секунди. И на договореностите между социалните партньори. Разбира се, това включва и спешни мерки от страна на министъра в служебното правителство за сключване на работещо споразумение с Синдикалната федерация на служителите в МВР. Благодаря ви, господин президент. Благодаря ви, дами и господа. Благодаря ви, господин Попов. Иван Павлов, Синдикат на служителите в МВР. Благодаря, господин президент. Дами и господа. Аз не бих си позволил да ангажирам аудиторията с конкретика относно проблемите на българските полицаи и другите служители в Министерство на вътрешните работи, защото мисля, че тук обхвата прекалено разширен стана. И другото, което считам, че идеята за този обществен съвет беше натоварен с огромни очаквания, които той не може да реализира. Тук се изсипаха тонове проблеми, които са натрупвани и с много години. И най-интересното, което е, че тези проблеми са основно обект на регулиране от страна на законодателната власт. Тоест, общественият съвет, който ще функционира към служебния кабинет, по никакъв начин не би могъл да работи за тяхното решаване. Тъй като самия кабинет няма такива възможности. Той не може да има и законодателна инициатива, което пък оттам нататък говори, че този обществен съвет би могъл да работи само в посока оптимизиране правоприлагането на действащите нормативни актове. И евентуално, ако решим да разширим обхвата му, би могъл да събира информация под формата на конструктивни предложения, които да бъдат предадени на последващия кабинет. На този етап, така че виждам, тук много се разшири обхвата на този съвет, или поне очакванията са такива. Другото, което искам да подчертая, много внимателно изслушах всички, които преждеговорящи тук, и основното, което се наблюдава, така прехвърляйки отделните изказвания, всеки се опита да прехвърли отговорността и тежестта за състоянието на следващата група или, примерно, протестиращите прехвърлиха върху работодателите, работодателите прехвърлиха върху администрацията, администрацията сигурно ще ги прехвърли върху народа и така нататък, или върху някоя друга институция, която все още не е замесена. Искам да кажа, че според нас всички носят своята отговорност и трябва да я поемат в пълен обем. И не можем да изразим съгласието си с това, че примерно представителите на бизнеса казват колко е тежко състоянието при тях и как ще го обяснят това нещо на хората на улицата, съпоставимо с данните, които отчита националната статистика за ежегодно нарастване на милионерите с стотина човека. Така че ние напълно подкрепяме вашата идея, господин президент, за такъв обществен съвет. И дори ние бихме изпаднали в по-крайно предложение. В обществения съвет наистина да преобладат повече обществени и граждански организации и общественото присъствие да бъде преимуществено, дори не равнопоставено. Другото, което считаме за частни така секторни политики, ако щете да го кажете, защото в крайна сметка народа казва нещо, хората казват нещо. Те го казват и го насочват към политиците и към бизнеса. И би трябвало да има чуваемост, наистина, както го подчертаха тук говорящи около масата. Тая чуваемост обаче трябва да, дори причупена през призмата и тълкуването на социолозите, да достигне и наистина не да говорим, че ще има чуваемост, а тя реално да бъде осъществена и всеки да поеме отговорността си. По отношение на секторните политики и така нареченото функциониране на позициониране във всяко министерство обществени съвети, бих могъл да кажа, че ние бихме приветствали дори това да се накарат вече изградените и съществуващи структури да заработят. Тоест бих дал пример, и само една минута ще ви отнема тук. Става въпрос към Министерството на вътрешните работи, функционира, регламентиран в закона и в глава 20 на ЗМВР, съвет за социално партньорство, в който са представени от една страна работодателя и негови представители, от друга страна синдикалните организации. Тоест,
Този обществен съвет би могъл съвсем лесно да бъде накаран да работи и да се допусне един граждански контрол, обществен контрол, да се отворят и да са информационните канали и така да се вижда за какво става въпрос и не е нужно да се ситуира и да се конструира нещо ново, докато имаме вече някаква конструкция, върху която можем само да надградим и така обществото да получи по-пълна информация и ако говорим за този обществен съвет, той да има обратната връзка с дейността на самото Министерство на вътрешните работи и неговото ръководство. И в тая връзка ние също подкрепяме предложението на колегата отляво на другата синдикална организация по отношение прецизирани критерии за определяне на представители на министри и замминистри в политически кабинет в така нареченото служебно правителство. Така че тук лесно може да направите избора и защо колегите предлагат това. Защото виждат, че проблемите са натрупвали с годините, както и ние го виждаме и го носим на гърба си. И другото, което за да завърша, искам да кажа, че не бива никога, никой около тази маса да забравя, че българските служители в Министерството на вътрешните работи са част от това общество и нашите семейства, жени, деца, братя, бащи и така нататък, те са заедно с всички вас, е там на улицата. И никой от нас не е излязал, за да упражни някакво насилие или някакъв контакт, който би довел до такъв обрат, в който българското общество да бъде ощетено. Ние също сме част от това общество и повярвайте ми, аз плащам същите сметки, каквито плащате и ви. Нека да имаме взаимното уважение и да не прибягваме към средствата на насилието, за да доказваме тези, които са и наши. Ние сме заедно с всички вас. Благодаря за вниманието. Благодаря ви, господин Павлов. Доцент Смилов от Софийския университет. Господин президент, дами и господа, аз ще се фокусирам върху структурата и характера на Обществения съвет, поне така както го виждам. И искам да кажа три неща. Първите две са конкретни предложения. Сега, според мен, квотата на протестиращите трябва да е с достатъчна тежест в Обществения съвет. В крайна сметка, основния му смисъл е да артикулира, да даде възможност за артикулация на исканията на протестиращите. Така че те трябва да представляват една достатъчно голяма група, която да може да постави по един смислен начин тези искания. На второ място има известно напрежение. От една страна консултативният съвет ще се състои от хора, които са представители на интереси. Синдикати, организации на работодателя и така нататък. От друга страна са експерти, хора от академичната общност и други неправителствени организации. Тук виждате, че започнаха да прехвърчат искри. Сега един от начините да се реши проблема е относителната тежест на експертната общност леко да се свие и това би станало по естествен начин, ако протестиращите се увеличат. Има и други инструменти. Много важно за експертната общност е правото да бъде чута. Това го каза Георги Ганев. Правото на изслушване, в крайна сметка хората, които са носители на експертиза, трябва да могат да направят тая експертиза достояние до останалите. Така че това са неща, които според мен могат да се вземат под внимание, като се мисли конкретната структура на Обществения съвет. Но третото, което според мен е важно, както и да се конституира този съвет, той не трябва да се мисли като заместител на парламента към служебното правителство. Не става дума за това. Общественият съвет няма демократична легитимност. От едната страна той би бил нещо като разширена тристранка, от друга страна би изглеждал като революционен конвент. Но така или иначе той няма класическата, няма как да има класическата демократична легитимност, която минава през избори. Така че според мен това е много важно да се подчертае и това може би ще настрои очакванията към този орган.
Неговата задача е да артикулира идеи, но не да управлява и не да налага решение на правителство, което от някаква гледна точка да изглежда едва ли не марионетно правителство на парламент в сянка. Така че, нали, както и да се структурира този съвет, струваме се, че тези неща трябва да бъдат казани много ясно и категорично от самото начало. Благодаря. Благодаря, господин Смилов. А сега представител на българските общности зад граница, Боян Кулев. Боян Кулов се казвам. Много ми е приятно. Уважаеми господин президент, честита баба Марта. Аз естествено не мога да представя всички български общности зад граница. Ще ви кажа, че съм упълномощен от временните обществени съвети на българите в чужбина. Да ги представлявам, които имат от своя страна представителства по всички континенти. И от втора страна съм председател на Асоциацията на българските училища в чужбина, които също имаме над 200 училища, които са също по всички континенти на света, както знаете. Господин президент, 3 дни преди да бъдете избран, вие заявихте пред българската интернет медия Евро Чикаго: на първо място българите зад граница трябва да са реален участник в обществено-политическия живот. Аз казах това от самото начало на кампанията ни, а и на мен тази тема ми е много близка. Бил съм българин зад граница. Аз също. Затова съм тук, за да кажа, че на първо място и ние сме част от Майка България, и ние сме част от това общество, и бихме желали да участваме абсолютно пълноценно в него. Ще говоря само от името на организациите, които са ми упълномощили тук, и няма в никакъв случай да надвишавам правата си в това отношение. По отношение на структурата на съвета, за да завършим с това, за да бъде представителен, за да бъде да се чуват всички гласове по-равно, трябва да се чуват и гласовете на нашите сънародници в чужбина при всички положения. Не толкова в секторните съвети, защото ние смятаме на първо място, че при нас има специфика, естествено. Законите на България важат само върху нейната територия. Затова трябва да има законово уреждане на това реално участие на обществените организации при взимането на решения по всички въпроси, но особено по въпросите на българите в чужбина. Законово това трябва да се уреди точно за това, защото обществените организации са тези, които са, които имат влияние зад границите на България. Не толкова голямо влияние, каквото има българската държава. И съвсем различно по структура и вид. Ние сме за обединение на нацията. Ние сме за премахване на разделението на българи в България и българи в чужбина. И това смятам, че по най-добър начин може да се реши чрез реално и ефективно участие на сънародниците ни зад граница в обществени политическия живот, чрез легитимни, изборни, представителни институции. Съвсем конкретно, ние искаме пълноценен избирателен район чужбина. Искаме изборно национално представителство, което е уредено в закон, който но не се изпълнява. Искаме национален съвет. Избран, легитимен национален съвет. Искаме премахване на конституционната забрана за лицата с двойно гражданство да могат да бъдат избирани. Искаме законово уреждане на държавната финансова и методическа подкрепа за обучението на българчетата в чужбина. Все пак аз съм пристрастен. За да има българи в чужбина, те трябва да могат, децата трябва да могат да учат български език, история и география на България. Това трябва законово да се уреди. До голяма степен беше в закона, в проекто закона, който не беше приет, за съжаление, но трябва да бъде, и ние ще настояваме това да бъде във всеки един закон за образованието в Република България. Запазване правото на българските дипломатически мисии да организират български училища зад граница.
запазване на правото. В противен случай най-голямото българско училище за граница с 250 ученици в Лондон към посолството ще трябва да бъде закрито до година. Изграждане на образователни механизми за обратна адаптация на българските деца, завръщащи се от чужбина. Ние искаме в България да се създадат благоприятни условия за завръщане на емиграцията. Тя също иска това. Голяма част от нея. Аз съм бил и вие сте бил в чужбина, аз 18 години. Така че това много голям брой хора, се живее от много голям брой хора. Пряк контакт с властта. Много е трудно. Обратната връзка, граждански контрол. Без това няма да минем в никакъв случай. В никакъв случай няма как да се връщаме към отминали политически форми за това, но гражданското общество го налага. Хората в чужбина предлагат чрез интернет платформа, чрез кол-центрове, консултациите да се извършват в определени дни. Тогава платформите да се отварят. Да се ориентирате към приключване. Благодаря. Както се прави това от комисарите в Еврокомисията, редовно, така може да се прави и от властовите институции в България. Ще предоставя бележките си в електронен и писмен вид. Благодаря ви. Благодаря ви много. Христо Иванов, Български институт за правни инициативи. Здравейте на всички, господин президент. Благодаря за възможността да участвам в тези консултации. Не успяхме да удържиме протестиращите в този формат, очевидно. И преди да коментираме детайлите по предложения проект, е ясно, че стоят концептуални въпроси за формата, който стои тук. Ще се така внеса нюанс в това, което каза колегата Смилов, защото не може да се противопостави толкова изчистено легитимността на протестиращите с легитимността на политическия процес. Виждаме, че те са противопоставени и изходът от това противопоставяне ще реши тази криза. Това, което ни събра тук, е протест, за съжаление. И в този смисъл теста за това дали формата ще бъде адекватен, дали ще можем да отговорим на протестите. За това легитимността всъщност надскача политическия процес, защото протестите го поставят под съмнение. Виждаме в предложенията, които и отговорите, които се чуват, едно напрежение между вашата роля, господин президент, просто на институцията, която създава служебното правителство и на президента, който се обяви в полза на България 2020. Виждаме напрежение между вашата роля на депозитар на всички тези предложения, който им дава гласност, като ги качи на своята страница и ги насочва към приемната си, или на гарант за това, че следващия политически цикъл, който предстои да започне, наистина ще бъде нов политически цикъл, а не презареждане на статуквото. Подозирам, че това напрежение между тези легитимности на политическото статукво и протестиращите, тези ваши роли, задава всъщност три възможни времеви хоризонта, в които трябва да мислиме формата, за който говорим тук, преди да можем да пристъпим към конкретните правила. Едното е много важно и трите са еднакво важни всъщност, но едното е програмата на програмното правителство, конкретните неща, които трябва да свърши в този период, този формат, в който се опитват сега предложените правила натикат целият дебат. Втория формат са нещата, които трябва да се случат по време до изборите, за да гарантират тяхната честност. И третия формат е това, което обозначих и вие преди това обозначихте, с това, че сте президент на България 2020. За съжаление, позволявам се наблюдението, че трудно ще избягате от тази част от разговора. Не казвам, че искате да бягате, просто той не може да бъде отклонен на този етап. От тази гледна точка, от тези три времеви хоризонта, ще коментирам нашата роля. Ние сме от експертната фауна, занимаваме се с съдебна реформа и се опитваме да се легитимираме само и изключително чрез експертизата си и работата, която до сега сме свършили, доколкото сме успели. Не представляваме никого и не водиме никого. Както казах и колегите от другите експертни организации, които бяха тук, ще предоставяме във всеки един от трите хоризонта своята експертиза. Ние сме членове на два експертни съвета към Министерство на правосъдието и към ВСС. Знаем колко е трудно чрез такъв формат да се заставят тези органи да влизат в диалог с гражданското общество. Ще продължим да го правим. Същевременно, господин президент, ние работим върху, заедно със своите колеги от другите организации, които работят
за върховенство на закона, работим върху пакет от реформи за следващия политически цикъл. Това, което трябва да се случи в сектора съдебна реформа, за да малко ли много да се ориентираме към приключване на този политически процес. И това, този пакет ще го представим на партиите и на вас, защото ще разчитаме на вас именно като президент 2020 да гарантирате, че следващото управление ще чуе този пакет. Така че подозирам, че и нашата ориентация за работа, както по програмата на правителството, така и по време на това, което се случва до изборите и за след това илюстрира неизбежността на трите времеви хоризонта. Позволявам си да кажа също още нещо. Наблюдавам един интересен процес на кристализация на идеите, що се отнася до върховенството на закона на протестиращите и трябва да кажа, че той ми внушава оптимизъм. Виждам, че от призивите за нова конституция преминахме към доста по-конкретни призиви. Това ме прави наистина оптимистичен, че ние, ако не бягаме от разговори с тях, ще можем да стигнем до конструктивен завършек на този иначе толкова хубав март месец. Така че пожелавам ви успех. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Иванов. И последният участник в днешните консултации, доцент Антони Гълъбов. Добър ден, господин президент. Благодаря за тази възможност да участвам в работата по консултирането на Обществения съвет. Ще се опитам да говоря точно 3 минути. Първото и най-съществено нещо е свързано с отговорността на тази ситуация. Аз съм дълбоко убеден, че освен протестиращите, има много непротестиращи, които изпитват не по-малко тежки проблеми. Това отношение, ако усилията за публичен дебат, ако усилията за консултиране се ограничат само в хоризонта на протеста, е напълно възможно да изгубим от поглед много други тежки проблеми. От гледна точка на ефективността, аз съм дълбоко убеден, че Общественият съвет би могъл да бъде мислен като платформа за изслушвания, но неговия смисъл е той да се разгърне в множество нива на областно, на регионално, на местно ниво. Всяка от национално представените организации да е в състояние да мобилизира собствените си предложения. Така че Общественият съвет да е просто пространството, в което да бъдат дискутирани определени публични политики, а не това да е единственото място, където да се представляват всички организации. Следващото много важно нещо е свързано с легитимността и доверието. Прозрачността, доколкото 15 години съм експерт на Transparency International в България, прозрачността винаги е резултат на публичност и на отчетност. Бих казал, че очакването е служебния кабинет да е кабинет на публичния одит, кабинет на равносметката за това къде е блокирала държавата и защо сме тук. В това отношение публичността и отчетността, действието на самите публични институции ще изпълни със смисъл прозрачността. В противен случай ние можем да обявяваме всичко, което казваме, всичко, което правим и никой да не го чете. Така че това, което ми се струва изключително важно, е наистина посланието, че диалога трябва да продължи, тъй като всяко затваряне в тази ситуация, всеки опит за изолиране, всяко прекъсване на диалога, в крайна сметка е генерира ново равнище на напрежение. Позволете ми накрая да кажа, че за съжаление ние нямаме добри модели на колективни решения. Ние трудно взимаме колективни решения, обикновено се събираме, за да решим кой да свърши работата и обикновено натоварваме един с това всичко, той да го свърши. Така че за мен ефективната, от функционална гледна точка, ефективния формат на Обществения съвет е наистина вътре да има ефективно разпределение на отговорности и на компетентности. Да е ясно, че не трябва всичко да отиде към президентската институция. Не трябва всичко да бъде стоварено на служебния кабинет. Имаме време за преглед къде е блокирала държавата. Аз съм дълбоко убеден, че публичната администрация изпитва същите трудности, които изпитват и гражданите, тъй като самата административна реформа не беше проведена в България. Има нужда от оценка на това какво е състоянието на държавата в момента, как публичните институции са в състояние да отговарят на интересите на гражданите и това е въпрос на съвместно усилие. Благодаря. Благодаря ви, доцент Гълъбов. Господин президент.
Благодаря на всички за участието в тези консултации. Аз отнасям с огромно уважение към исканията на всички протестиращи и непротестиращи. Има много причини за тревога. Те се виждат днес навсякъде. И разбира се, аз отнасям и със своята огромна отговорност за това. Посочвам обаче много ясно и давам своят конструктивен тон и показвам и конструктивното отношение на президентската институция за всичко, което ние в момента виждаме. Повече от ясно е, че стабилността на държавата трябва да се гарантира, че всеки един от нас трябва да продължи да работи и разбира се повече отново, че ясно е, че има много проблеми за решаване, много искания, които просто заливат президентската институция. Някои от тях са изпълними, други не са. Някои от тях са краткосрочни, други са дългосрочни за изпълнение. Ние гарантираме изключително отговорно отношение в рамките на компетенциите на президентската институция да дадем глас, да бъде чут всеки, да бъдем платформа, но и разбира се да бъдем конструктивни и да търсим решения. За мен е повече от ясно, посочих го като мой приоритет от първия ден. Много пъти съм казвал, един и двама души няма да оправят тази държава. Не бива да очакваме, че 15 човека в едно служебно правителство също ще слушат чудеса. Институциите са платформата за оправяне на проблемите. Институциите са тези, които могат да реализират идеите на гражданите, базирани на правовия ред. Няма нито една богата държава в Европа и по света, която да няма работещи институции и именно за това да е богата. Останалият вариант е нефт, газ и един монарх отгоре да разпределя. Ние нямаме нефт и газ. След като нямаме нефт и газ, трябва да произведем работещи институции, да гарантират правилата, да бъдат прозрачни и прогнозируеми. Прогнозируеми означава нещо много елементарно, че законите ще се спазват. От тази гледна точка лично аз работя за прогнозируемо, смятам да спазвам Конституцията, смятам да спазвам законите. Ще бъда много посветен на демократичния характер на процеса, който имаме да изварим от тук нататъка. Да, вървим към избори, но е повече от ясно, че отвъд изборите имаме едно служебно правителство и това служебно правителство може да бъде много полезно за тези, които разберат смисъла и искат да седнат заедно на масата. Няма как да можем да направим повече, защото служебното правителство чрез обществения съвет ще даде възможност на всеки да бъде чут, чрез секторните обществени съвети ще се даде възможност за експертност и разбира се за много конструктивен подход. Общественото правителство, общественият съвет категорично, аз съм съгласен с констатациите, които днес направихме, че то не е правителство в сянка. То не е и някаква форма на заместител на парламента. Напротив, четеме законите, четеме конституцията, идваме добронамерено, всеки ще бъде чут, елате с решения, които са в рамките на демократичния правов ред. Знаейки, че трябва да разделим исканията и решенията, които гарантират тяхното изпълнение на краткосрочни, дългосрочни, изпълними и неизпълними. С декларации само няма да стане, но когато седнем всички на една маса, разбира се, с решение, нещата ще се случат. Служебното правителство, както и президентството, ще отворят вратите си за диалог и очакваме и отговорно отношение. Как ще отговорим на протестите? Аз казах в самото начало на моето изявление. Протестите сами по себе си и всичкото това, което се случва на улицата по един демократичен начин, е гражданска енергия, която трябва да бъде насочена градивно за това да си подредим къщичката, да се оправим държавата и не да очакваме, че един-двама ще оправят, а само всички заедно можем да оправим отговорно, ефективно и аз гарантирам, че служебното правителство и обществения съвет към него са една от многото платформи, на които ние можем и трябва да дебатираме и да се отнесем отговорно. Това може да се случва в университетите, това може да се случва в браншови организации, навсякъде, колкото повече говорим и колкото повече публичност има, разбира се, толкова по-успешни ще бъдем и полезни ще бъдем. Обществен съвет ще има, той ще работи по правила и отговорно, зависи от всички нас,
да го изпълним с съдържание и резултати. Благодаря ви. Успешен ден ви желая. Благодаря ви. Организации. Благодаря ви много.